започнах неохотно. Но веднага след това духът на ситуацията взе връх у мен и аз открих, че само за няколко секунди се бях концентрирал максимално в издаването на този звук. Модулирах частотата му и контролирах въздуха, който излизаше от дробовете ми, за да се получи възможно най-дългото тупкане. Беше много мелодично. Поех си дълбоко въздух, за да започна нова серия. Веднага спрях. Нещо отвън къщата отговаряше на повика ми. Тупкащият звук идваше от всички страни на къщата, дори от към покрива. Сестричките станаха и се сгушиха около мен и Лагорда като изплашени деца. Моля те на Гоале, не води нищо в къщата, примоли ми се Лидия. Дори Лагорда изглеждаше малко оплашена. Тя ми даде категорична заповед с ръка да спра. Аз и без това не смятах да продължавам. Съюзниците обаче, било то като безформени сили или като същества, които бродят отвън, не зависеха от моят тупкащ звук. Отново усетих, както преди две нощи в къщата на Дон Хенаро, някакъв непоносим натиск, някаква тежест, която притиска къщата от всякъде. Аз я усещах в пъпа си като сърбеж, като едно безпокойство, което скоро се превърна в чисто физическа силна болка. Трите сестрички не бяха на себе си от страх, особено Лидия и Жозефина. И двете скимтяха като пребити кучета всичките ме наобиколиха и се прилепиха плътно до мен. Роза приползя под масата и пъхна глава между краката ми. Лагорда стоеше зад мен, като се стараеше да е възможно най-спокойна. След няколко мига истерията и страхът на трите момичета достигна огромни размери. Лагорда се наведе и ми прошепна, че трябва да издам обратния звук, звука, който ще ги накара да си отидат. За момент ме обзе крайна несигурност. Аз всъщност не знаех друг звук. Но после бързо усетих гаделичкане във върха на главата, потръпване на тялото и си спомних, ей така от никъде едно особено подсвирване, което Дон Хуан често издаваше нощем и си бе направил труда да ме научи на него. Той ми го бе представил като средство човек да пази равновесие, докато върви, така че да не се отклонява от пътеката в тъмното. Започнах да издавам това, подсвирване и натискът в пъпната ми област спря. Лагорда се усмихна и въздъхна с облегчение, а сестричките се отделиха от мен, хихикайки, като че ли всичко това беше просто една шега. Исках да се отдам малко на задълбочени размишления относно резкия преход от доста приятния разговор, който водехме с Лагорда към тази неземна ситуация. За момент се замислих над въпроса дали всичко това беше или не беше номер от тях на страна, но бях твърде изнемощял. Чувствах, че ще припадна. Ушите ми бочаха. Напрежението в стомаха ми беше толкова силно, че усещах как всеки момент ще ми прилушее. Опрях глава, о, ръба на масата. След няколко минути обаче, отново бях достатъчно спокоен, за да седя изправен. Трите момичета, изглежда, бяха забравили колко изплашени бяха допреди малко. Всъщност, те се смееха, и се побутваха една друга, докато всяка завързваше своя шал около ханша си. Ла Горда не изглеждаше нервна, но пък и не изглеждаше спокойна. В един момент Роза беше бутната от другите две момичета и падна от пейката, на която трите седяха. Приземи се по задник. Мислех, че ще побеснее, но тя се разхили. Погледнах Ла Горда за оказание. Тя седеше много изправена. Очите й бяха притворени, фиксирани върху Роза сестричките се смееха много високо, като истерични ученички. Лидия бутна Жозефина и я е катурна през пейката да падне до Роза на пода. В момента, в който Жозефина се оказа на пода, смехът им секна. Роза и Жозефина разтърсиха телата си, правейки непонятни движения с дупетата си. Движеха ги наляво надясно, като че ли стриваха с тях нещо по пода. После изведнъж скочиха като два безмълвни агуара и хванаха Лидия за ръцете. Трите, без да направят ни най-малък шум, се завъртяха няколко пъти. Роза и Жозефина вдигнаха лидия за мишниците и, носейки я, обиколиха два-три пъти масата на пръсти. След това и трите се сгромолясаха, като че ли имаха пружини в коленете си, които са се свили едновременно. Дългите им рокли се издуха, придавайки им вид на огромни топки. Веднага, щом се оказаха на пода, те станаха още по-тихи. Не се чуваше никакъв друг звук. Освен тихото шумолене на роклите им, докато се търкалят и пълзят. Приличаше ми сякаш гледах триизмерен филм при изключен звук. Ла Горда, която до този момент седеше тихо до мен и ги наблюдаваше, стана и пъргавината на акробат се втурна към вратата на тяхната стая въгъла на столовата. Преди да стигне до вратата, тя се претърколи веднъж на дясната си страна и рамо, после стана, подпомогната от инерцията на търкаленето, и отвори вратата. Изпълни всичко това абсолютно безшумно. Трите момичета се затъркаляха и припълзяха в стаята като гигантски боболечки. Ла Горда ми направи знак да отида при нея. Влязохме в стаята и тя ме накара да седна на пода с гръб, опрян о касата на вратата. Тя седна от дясната ми страна, като също опря гръб на касата. След това ме накара да сплета пръсти и да поставя ръцете си на пъпа. Отначало трябваше да си разделям вниманието между Ла Горда, сестричките и стаята. Но след като Лагорда нагласи стойката ми на седене, вниманието ми бе погълнато от стаята. Трите момичета лежаха в средата на широка бяла квадратна стая с тухлен пот. Имаше четири газени фенера, по един на всяка стена, поставени върху вградени полици, приблизително на 2 метра над земята. Стаята нямаше таван. В тъмното поддържащите градина на покрива не се виждаха и това създаваше впечатлението за огромна стая без горен край. Двете врати бяха поставени в самите ъгли, една срещу друга. Като погледнах към затворената врата срещу мен, забелязах, че стените на стаята са ориентирани по четирите посоки на света. Вратата, при която бяхме, беше в северо-западния ъгъл. Роза, Лидия и Жозефина, търкалейки се, обиколиха няколко пъти стаята, обратно на часовниковата стрелка. Напрягах се да чуя шумоленето на роклите им, но тишината беше абсолютна. Чувах единствено дишането на Лагорда. Накрая сестричките спряха и всяка седна под един фенер с гръб, опрян на стената. Лидия седна до източната стена, Роза до северната, а Жозефина до западната. Лагорда стана, затвори вратата зад нас и я е залости с желязно резе. Тя ме накара да се приплъзна няколко сантиметра, без да променям стойката си, докато опрях гръб о вратата. След това тя безшумно се претърколи по дължината на стаята и седна до фенера на южната стена. Заставането и в тази позиция, изглежда, беше знакът за действие. Лидия стана и тръгна на пръсти по край ръбовете на стаята, близо до стените. Това не беше точно ходене, а по-скоро безшумно плъзгане. С увеличаването на скоростта си, тя започна да се движи така, като че ли се пързаляше, стъпвайки на ъгъла между пода и стените. Когато стигнеше до Роза, Жозефина, Ла Горда или мен, ни прескачаше. Усещах бръсването на дългата и рокля всеки път, когато минаваше покрай мен. Колкото по-бързо се движеше, толкова по-нависоко се изкачваше по стената. Настъпи такъв момент, когато Лидия, всъщност, тичаше безшумно по четирите стени на стаята на около 2-2,5 метра над земята. Гледката, която представляваше, тичайки перпендикулярно на стените, беше толкова неземна, че граничеше с фантастичното. Дългата и рокля правеше гледката още по-свръхестествена. Гравитацията изглежда не влияеше на Лидия, но влияеше на дългата и пола. Тя висеше надолу. Усещах я всеки път, когато Лидия преминаваше над главата ми, да бръсва лицето ми като провиснала драперия. Тя бе обсебила вниманието ми до невъобразима степен напрежението да й отдавам неразделеното си внимание беше толкова голямо, че започнах да получавам конвулсии в стомаха. Усещах тичането и със стомаха си. Очите ми се разфокусираха. С последната ми останала частица, концентрация, видях как Лидия слезе по диагонала на източната стена и спря насред стаята. Тя пахтеше, едва поемайки си дъх, и беше плувнала в пот, както бе ила горда след показното летене едва пазеше равновесие. След малко тя отиде на мястото си, до източната стена, и се строполи на пода, сякаш залепна като мокър парцал. Помислих си, че е припаднала, но после забелязах, че диша бавно през устата си. След няколко минути на покой, достатъчни за Лидия да възстанови силата си и отново да седне, изправена до стената, Роза стана и съвсем безшумно изтича до средата на стаята, завъртя се на пети и изтича обратно на мястото си. Тичането й позволи да набере необходимата инерция, за да направи един невероятен скок. Тя подскочи във въздуха, като баскетболист по вертикала на стената, а ръцете излязоха над стената, която бе може би 3 метра висока. Видях тялото й действително да се удря в стената. Макар това да не беше съпроводено с никакъв звук от сблъсък, очаквах отново да скочи на пода поради ударната сила, но тя остана да виси там, прикрепена за стената като махало. От мястото, където седях, изглеждаше като че ли държи нещо като кука в лявата си ръка. За момент тихо се залюля, подобно на Махало, след което се отхвърли на около метър вляво, като се отблъсна от стената с дясната си ръка, в момента в който амплитудата й беше най-голяма. Повтори залюляването и отхвърлянето 30-40 пъти. Обходи цялата стая, след което отиде до градите на покрива и там му остана да се клати, висейки на невидима кука. Докато беше на градите. Осъзнах, че това, което бях оприличил на кука в лявата й ръка, всъщност бе някакво свойство на тази ръка, което й позволяваше да се отпусне с цялата си тежест на нея. Това беше същата ръка, с която ме бе нападнала преди две нощи. Нейното изпълнение завърши с висенето и над самия център на стаята. Внезапно тя се пусна. Падна от височина 4-5 метра. Дългата й рокля полетя нагоре и се събра около главата й. За момент. Преди да се приземи без ни най-малък шум, тя приличаше на чадър, обърнат наопаки от силата на вятъра. Слабото и голо тяло приличаше на пръчка, прикрепена към тъмната маса на роклята й. Моето тяло почувства удара от падането и вероятно повече от нея самата. Тя се приземи в клекнало положение и остана неподвижна, опитвайки се да си поеме дъх. Аз се прострях на пода от болезнени спазми в стомаха. Лагорда се претърколи през стаята, свали шала си и го върза около пъпа ми като превръзка, увивайки го около тялото ми два-три пъти. Претърколи се обратно до южната стена като сянка. Докато тя оправеше шала около кръста ми, бях изгубил от поглед Роза. Когато се поуправих и погледнах, тя отново беше до северната стена. Миг по-късно, Жозефина безшумно се придвижи до средата на стаята тя закрачи напред-назад с безшумни стъпки между мястото, където седеше Лидия и собственото й място на западната стена. През цялото време беше с лице към мен. Като стигна до своето място, тя изведнъж вдигна предната част на лявата си ръка и я постави точно пред лицето си, сякаш искаше да ме закрие от погледа си. По този начин скри за момент половината си лице зад ръката си. След това я свали и отново я вдигна – като този път закрит цялото си лице, тя повтори това сваляне и вдигане на ръката безброй пъти, докато безшумно шареше от единия край на стаята до другия и обратно. Всеки път, когато вдигаше ръката си, все по-голяма част от тялото й оставаше скрита от погледа ми. Настъпи такъв момент, когато беше скрила зад тънката си ръка цялото си тяло, издото от дрехи. Сякаш като закриваше моето тяло от погледа си, което беше на разстояние 3-4 метра от нея. И следователно, лесно би могла да го направи с широчината на ръката си. Тя също така закриваше и своето тяло от погледа ми, нещо, което трудно би могла да направи само с широчината на ръката си. Щом скри цялото си тяло, всичко, което можех да различа, бе очертанието на една ръка, провесена във въздуха, която шари от единия край на стаята до другия и обратно. А в един момент, едва различавах дори тази ръка. Почувствах отвращение, някаква непоносима погнуса. Шарещата ръка изчерпваше енергията ми. Свлякох се на една страна, неспособен да пази равновесие. Видях ръката да пада на земята. Жозефина лежеше на пода, покрита с дрехи, сякаш натруфената й одежда беше експлодирала. Тя лежеше по гръб, с разперени ръце. Трябваше ми доста време, за да си възвърна физическото равновесие. Дрехите ми бяха прогизнали от пот. Аз не бях единственият засегнат. Те всички бяха изтощени и плувнали в пот. Ла Горда се владееше най-добре, но изглеждаше така, че самоконтролът и всеки момент ще рухне. Чувах как всички, включително и ла Горда, дишаха през устата си. Когато отново се овладях напълно, видях, че всеки седеше на мястото си. Сестричките ме гледаха в тренчено. С крайчета на окото си забелязах, че очите на Ла Горда бяха притворени. Изведнъж. Тя се претърколи безшумно до мен и ми прошепна в ухото, че трябва да започна да издавам повика на нощните пеперуди и да не спирам, докато съюзниците не връхлетят в къщата и са готови да ни вземат. За момент се поколебах. Тя обаче прошепна, че не може да има връщане назад и че трябва да довършим това, което сме започнали. Тя развърза шала си от кръста ми, претърколи се обратно до мястото си и седна. Аз долепих лявата си ръка до устните, и се опитах да издам тупкащия звук. Отначало ми беше много трудно. Устните ми бяха сухи, а ръцете ми потни, но след първоначалната несръчност почувствах един прилив на енергия и жизненост. Получи се най-чистият тупкащ звук, който някога съм издавал. Той ми напомняше тупкащия звук, който винаги бях чувал като отговор на моя. Веднага щом спрях да си поема дъх, чух да се отговаря на тупкащия звук от всички посоки. Лагорда ми направи знак да продължа. Издадох още три серии от този звук. Последната беше съвършено хипнотична. Не ми беше необходимо да поема въздух и да го издишам на малки порции, както бях правил досега. Този път тупкащият звук излезе от устата ми свободно. Не се наложи дори да използвам ръката си, за да го издам. Лагорда внезапно се втурна към мен. Вдигна ме целия, хващайки ме под мишниците и ме запрати в средата на стаята постъпката й наруши абсолютната ми концентрация. Забелязах, че Лидия здраво се бе хванала за дясната ми ръка, Жозефина за лявата, а Роза бе застанала с гръб към мен и се държеше за кръста ми с протегнати назад ръце. Ла Горда беше зад мен. Тя ми нареди да извърна ръцете си назад и да се хвана здраво за шала който тя бе увила около врата и раменете си като хамут. В този момент забелязах, че освен нас имаше и нещо друго в стаята – но не можех да кажа какво. Сестричките трепереха. Знаех, че те усещаха нещо, което аз не можех да различа. Знаех също, че Ла Горда ще се опита да направи това, което бе направила в къщата на Дон Хенаро. Изведнъж усетих как вятърът от окото врата ни притегля. Сграбчих шала на Ла Горда с цялата си сила, а сестричките сграбчиха мен. Чувствах, че се въртим, преобръщаме се и се люлеем насам-натам, като огромно безтегловно листо. Отворих очи, и видях, че сме като вързоп. Или стояхме прави, или лежахме хоризонтално във въздуха, не можех да кажа кое от двете, защото нямах никаква сетивна точка за ориентация. След това така внезапно, както бяхме вдигнати, бяхме пуснати. Усетих нашето падане в стомаха си. Завих от болка и моите викове се смесиха с тези на сестричките. Боляха ме коленете отвътре. Чувствах непоносимо тресене в краката. Помислих, че сигурно съм ги щупил следващото ми усещане бе, че нещо влиза в носа ми. Беше много тъмно и аз лежах по гръб. Изправих се. Тогава осъзнах, че ла горда гаделичка ноздрите ми с някакво клонче. Не се чувствах изтощен или поне малко изморен. Скочих на крака и едва тогава осъзнах, че не бяхме в къщата. Бяхме на някакъв хълм, скалист, гол хълм. Направих една крачка и едва не паднах. Бях се спънал в нечие тяло. Беше Жозефина. Беше извънредно топла напипане. Изглежда я тресеше. Опитах се да я изправя, но тя беше отпусната. Роза лежеше до нея. Нейното тяло обаче беше ледено студено. Аз ги сложих една върху друга и ги залюлях. Това движение ги върна в съзнание. Ла Горда бе открила Лидия и я караше да върви. След няколко минути всички стояхме прави. Бяхме вероятно на около километър източно от къщата. Преди години Дон Хуан ми бе създал подобно преживяване, но с помощта на психотропно растение. Той привидно ме бе накарал да летя и се приземих на известно разстояние от къщата. Тогава се бях опитал да обясня случилото се по логичен път, но нямаше никакво основание за логично обяснение и за да не приема, че съм летял, трябваше да прибягна към единствените две останали възможности. Можех да оо 6 ясня всичко това, като кажех, че Дон Хуан ме бе пренесъл на онова отдалечено поле, докато съм бил все още в безсъзнание под въздействието на психотропните алкалоиди на растението. Или като кажа, че под влиянието на алкалоидите съм повярвал това, което Дон Хуан ми бе наредил да повярвам, а именно, че съм летял. Този път обаче нямах никакво друго спасение, освен да се стегна и да приема като чиста монета, че съм летял. Исках все пак да се отдам на някои съмнения. И започнах да обмислям възможността четирите момичета да са ме пренесли на хълма. Разсмях се шумно, неспособен да сдържа едно неясно задоволство. Повтаряше ме старата ми болест. Разумът ми, който временно бе изключен, започваше отново да взема връх у мен. Исках да го защитя. Или може би ще е по-уместно да кажа, в светлината на странностите, които видях и извърших, откакто бях пристигнал, че разумът ми се самозащитаваше независимо от по-сложното цяло, което, изглежда, бе моето аз, което не познавах. Бях свидетел, едва ли не като заинтересован наблюдател, на това как разумът ми се мъчеше да намери подходящо обяснение, докато друга, много по-голяма част от мен, не би могла да нехае по-малко за обяснението на каквото и да е. Лагорда нареди трите момичета в редица. След това ме придърпа до себе си. Те всички скръстиха ръце зад гърбовете си. Лагор да ме накара да направя същото. Тя изпъна ръцете ми назад и ме накара да ги сгъна, като хвана всяка от предните части на ръцете си възможно най-здраво и възможно най-близо до лактите. Това създаде огромно мускулно налягане при ставите на раменете ми. Тя наведе трупа ми напред, докато почти се прегърбих. След това издаде един особен птичи звук. Това беше сигнал. Лидия тръгна в тъмното движение и ми напомняха на канкьор на зимни канки. Тя вървеше бързо и безшумно и след няколко минути изчезна от погледа ми. Ла Горда последователно издаде още два пъти птичия звук и роза и Жозефина си отидоха по същия начин като Лидия. Ла Горда ми каза да я следвам отблизо, тя издаде още веднъж птичия звук и двамата тръгнахме. Очуди ме лекотата, с която вървях. Цялото ми равновесие беше съсредоточено в краката. Фактът, че ръцете ми бяха зад гърба, вместо да пречи на движенията ми, ми помагаше да пазя едно странно равновесие. Но най-много от всичко ме очуди безшумността на стъпките ми. Като стигнахме пътя, започнахме да вървим нормално. Разминахме се с двама души, които вървяха в противоположна посока. Лагорда ги поздрави и те отвърнаха на поздравай. Като стигнахме до къщата, заварихме сестричките да стоят до вратата, не смеейки да влязат вътре. Лагор да им каза, че макар да не мога да управлявам съюзниците, аз мога да ги викам или пък да им кажа да си тръгнат и че съюзниците няма да ни безпокоят повече. Момичетата и повярваха. Нещо, което аз самият не можех да направя в онзи момент. Влязохме вътре. Много тихо и умело те всички се съблякоха, обляха се със студена вода и си облякоха чисти дрехи. Аз направих същото. Облякох си старите дрехи, които държах в къщата на Дон Хуан, и които Ла Горда ми донесе в една котия. Всички бяхме в повишено настроение. Помолих Ла Горда да ми обясни какво бяхме направили. Ще поговорим за това по-късно. Рече тя твърдо. Тогава се сетих, че подаръците, които им бях донесъл, са все още в колата. Сметнах, че докато Ла Горда ни приготви нещо за ядене, ще е добра възможност да им ги раздам. Излязох навън, взех ги и ги внесох в къщата. Сложи ги на масата. Лидия ме попита дали вече съм нарекал подаръците, както бе предложила. Казах, че бих искал те да си ги изберат. Тя не се съгласи. Каза, че без съмнение, аз съм донесъл нещо специално за паблито и Нестор и куп дреболийки, които ще разпилея по масата с намерението да се сбият за тях. Освен това, не си донесъл нищо за Бениню, рече Лидия, като се приближи до мен и ме погледна с престорена сериозност. Не можеш да обидиш хенаросите, като им дадеш два подаръка за трима. Те всички се разсмяха. Почувствах се неловко. Тя беше абсолютно права във всичко, което каза. Ти си небрежен, затова никога не съм те харесвала, каза ми Лидия, като смени усмивката с намръщване. Така и никога не ме поздрави с чувство или уважение. Всеки път, когато се срещнахме, ти се преструваше, че се радваш да ме видиш. Тя изимитира моя очевидно престорено възторжен поздрав. Поздрав, който сигурно и бях отправил безброй пъти в миналото. Защо он никога не ме попита какво правя тук? Обърна се към мен Лидия. Спрях да пиша, за да осмисля въпроса й. Никога не бе ми хрумвало да я попитам каквото и да е. Казах и, че нямам извинение. Лагорда се намеси и каза, че причината, поради която не съм отправил повече от две думи към Лидия или Роза всеки път, когато сме се виждали, е тази, че съм свикнал да разговарям само с жени, в които съм влюбен по един или друг начин. Лагорда добави, че на Гуалът и Бил казал, че ако ги запитам нещо директно, те трябва да отговарят на въпроса ми, но докато не попитам, те не трябвало да споменават нищо. Роза каза, че не ме харесвала, защото все съм се смеял и съм се опитвал да бъда забавен. Жозефина добави, че тъй като не ме била виждала, тя не ме харесала просто за удоволствие за тръпката. Искам да знаеш, че не те приемам за нагуала, каза ми Лидия. Ти си твърде тъп, не знаеш нищо. Аз знам повече от теб. Как мога да те уважавам тогава? Лидия добави, че що се отнасяло до нея, аз мога да се върна там, откъдето съм дошъл, или да отида да се хвърля в някое езеро, ако искам. Роза и Жозефина не казаха нищо. Съдейки по сериозните и злобни изражения на лицата им, обаче, те изглежда бяха съгласни с Лидия. Как може този човек да ни води? Обърна се Лидия към Лагорда. Той не е истински нагуал. Той е човек. Той ще ни превърне в идиоти като себе си. Докато тя говореше, забелязах как злите изражения по лицата на Роза и Жозефина ставаха още по-зли. Лагорда се намеси и им обясни, че отдавна ме е видяла. Тя добави, че тъй като ми била препоръчала да внимавам да не се оплета в мрежите им, сега им препоръчвала същото и на тях – да не се оплетат в моите. След първоначалната проява на истинска и основателна неприязан от страна на Лидия към мен, бях поразен да видя колко лесно се примири тя с забележката на Лагорда. Усмихна ми се. Дори дойде и седна до мен. Ти май наистина си като нас, а? Попитаме тя малко смутено. Не знаех какво да кажа. Боях се да не сгафя. Лидия очевидно беше водачката на сестричките. В момента, в който тя ми се усмихна, другите две, Изглежда, бяха обладани на часа от същото настроение. Лагорда им каза да не се обиждат от бележника и молива ми и от това, че задавам въпроси, а в замяна аз няма да се нервирам, когато те се отдадат на любимото си занимание, да се глезят. И трите седнаха близо до мен. Лагорда дойде до масата, взе пакетите и ги отнесе в колата. Помолих Лидия да ме извини за непростимото ми поведение в миналото. И се обърнах към трите с молба да ми разкажат как са станали чираци на Дон Хуан. За да ги предразположа, им разказах как аз го бях срещнал. Те ми описаха същите ситуации, които Доня Соледът вече ми бе разказала. Лидия каза, че те всички били свободни да напуснат света на Дон Хуан, но техният избор бил да останат. На нея, в частност, като на първи чирак, и била дадена възможност да си тръгне. След като на Гоала тихенаро я излекували, Нагуалът ти посочил вратата и й казал, че ако не мине през нея в този момент, тя ще я затвори вътре и повече никога няма да се отвори. Съдбата ми се реши, когато се затвори онази врата. Каза ми Лидия. Също като при теб, нагуалът ми каза, че след като ти е сложил кръпката, той ти е дал възможност да си тръгнеш, но ти не си пожелал да се възползваш от нея. Спомнях си това решение по-ясно от всичко останало. Разказах им как Дон Хуан с хитрост ме бе накарал е да повярвам, че го преследва някаква магиосница и затова ме постави пред избора или да си тръгна завинаги, или да остана, за да му помагам да води война срещу своята нападателка. Оказа се, че неговата така наречена нападателка е една от помощниците му. Изправяйки се срещу нея, като смятах, че защитавам Дон Хуан, аз я настроих срещу себе си и тя стана това, което той нарече мой достоен противник. Попитах Лидия, дали и те имат по някой достоен противник. Ние не сме толкова тъпи, колкото тебе, рече тя. Ние никога не сме имали нужда някой да ни пришпорва. Паблито е толкова тъп, каза Роза. Соледат е неговия противник, макар че не знам колко достоен. Но както е казано, ако няма нещо по-голямо, и малкото стига. Те се разсмяха и заудряха по масата. Попитах ги дали някой от тях познава магиосницата, срещу която ме прати Дон Хуан, Ла Каталина. Те поклатиха отрицателно глава. Аз я познавам. Обади се Ла Горда от към печката. Тя е от цикъла на Нагуала, но изглежда на 30. Какво е цикъл Горда? Попитах аз. Тя дойде до масата, сложи крака си на пейката и подпря брадичката на ръката и коляното си. Магиосниците като Нагуала и Хенаро имат два цикъла, рече тя. Първият е когато са хора като нас. Ние сме в първия цикъл. Всеки от нас е получил задача и тази задача е да се освободи от човешката си форма. Елихио, ние петимата и хенаросите сме в един и същи цикъл. Вторият цикъл е, когато магиосникът вече не е човек, както на Гоала и Хенаро. Те дойдоха, за да ни учат, и след като ни обучиха, си заминаха. Ние сме вторият цикъл за тях. Нагуалът и Лакаталина са като теб и Лидия. Лагорда се върна при печката сестрите изглеждаха неспокойни. Това трябва да е жената, която познава растенията на силата. Обърна се Лидия към Лагорда. Лагорда каза, че е тя. Попита ги дали на Гуалът им е давал някога растения на силата. Не, не и на настрите, отвърна Лидия. Растения на силата се дават само на празни хора, като теб и Лагорда. Давал ли тия на Гуалът растения на силата, Лагорда? Попитах аз високо. Тя вдигна два пръста над главата си. Нагуалът я давал лолата си два пъти, каза Лидия. Какво се случи, горда? Попитах аз. Смахнах се, отвърна тя, докато идваше към масата. На нас са ни давали растения на силата, защото нагуалът е слагал кръпки по телата ни. Моята бързо се е хванала, но с твоята е било трудно. Нагуалът каза, че ти си бил полот от Жозефина и невъзможен като Лидия, затова се наложило да ти дават доста от тях. Лагорда обясни, че растенията на силата се използват само от магиосници, които напълно са освоили това изкуство. Тези растения били толкова мощни, че за да може правилно да се борави с тях, било необходимо най-безупречно внимание от страна на магиосника. Отнемало цял живот, за да се тренира вниманието до нужната степен. Лагорда каза, че цялостните хора нямат нужда от растения на силата и че нито сестричките, нито хенаросите са ги употребявали но че един ден, когато усъвършенстват изкуството си като сановачи, те ще ги използват, за да получат един последен и тотален пласък. Пласък от такава величина, че за нас ще е невъзможно да разберем. И ние с теб ли ще ги използваме? Попитах Лагорда. Всички ще ги използваме, отвърна тя. Нагуалът каза, че ти би трябвало да разбираш това по-добре от всички нас. Замислих се над този въпрос за момент. Въздействието на психотропните растения наистина беше ужасяващо за мен. Те като чели достигаха до някакъв огромен резервуар у мен и извличаха от него един цял свят. Недостатъкът при употребата им бе данъка, който взимаха от физическото ми благосостояние и невъзможността да контролирам въздействието им. Светът, в който ме потапяха, бе неподатлив и хаотичен. Нямах властта, силата, както се изразяваше Дон Хуан, за да използвам този свят ако има властта обаче, възможностите, щяха да бъдат потрясаващи за ума. И аз съм ги употребявала. Рече Жозефина съвсем неочаквано. Когато бях луда, нагуалът ми даваше своята лула, за да ме излекува или за да ме убие. И тя ме излекува. Нагуалът наистина е давал на Жозефина своя дим. Казала горда от къмпечката и после дойде до масата. Той знаеше, че тя се прави на по-луда, отколкото е. Тя винаги е била малко смахната, много дръска и се глези както никой друг. Тя винаги е искала да живее някъде, където никой няма да я притеснява. И ще може да прави каквото си иска. Затова на Гоалът и даде своя дим и я отведе в света на желанията и за 14 дни, докато не й е така че се излекува. Престана да се огажда. В това се изразяваше излекуването й. Лагорда се върна при печката. Сестричките се разсмяха и се потупваха една друга по гърба. Тогава си спомних, че в къщата на Доня Соледат Лидия не само бе намекнала за някакъв пакет за мен, но и действително ми бе показала един вързоп, който ме наведе на мисълта за калъфа, в който Дон Хуан държеше лулата си. Припомних на Лидия обещанието й, че ще ми дадат този пакет в присъствието на Лагорда. Сестричките се спогледаха, а след това се обърнаха към Лагорда. Тя направи жест с глава. Жозефина стана и отиде в предната стая. След малко се върна с вързопа, който Лидия ми беше показала. Стомахът ми се сви в очакване. Жозефина внимателно постави вързопа на масата пред мен. Всички се събраха около нея. Тя започна да го разопакова така тържествено, както бе направила и Лидия първия път. Когато пакетът беше напълно отворен, тя изсипа съдържанието му на масата. Бяха дамски превръзки. За момент се обърках. Но звукът от смеха на Лагорда, който бе по-висок от на останалите, беше толкова приятен, че аз също се разсмях. Това е личният вързоп на Жозефина, казала Горда. Нейна беше блестящата идея да подразнят алчността ти с подарък от Нагуала, за да те накарат да останеш. Трябва да призная, че бе добра идея, рече Лидия. Тя имитира алчното изражение, което съм имал на лицето си, когато тя отваряше пакета, а след това разочарованието, което се изписало по него, когато не довърши отварянето. Казах на Жозефина, че идеята й наистина е била блестяща, че е свършила работа, както бе очаквала и че бях искал този пакет, повече отколкото бих желал да призная. Можеш да го вземеш, ако искаш, рече Жозефина, и накара всички да избухнат в смях. Ла Горде каза, че нагуалът знаел от самото начало, че Жозефина не била действително болна и че за това му било толкова трудно да я излекува хората, които наистина са болни, са по-податливи. Жозефина твърде много осъзнавала всичко и била много буйна и се наложило да я опушва доста пъти. Веднъж Дон Хуан бе казал същото и за мен, че се наложило да ме опуши. Винаги бях смятал, че това означава, че е използвал психотропни гъби, за да ме разгледа. Как те опуши? Попитах Жозефина. Тя свира мене и не отговори. Както е опушил и теб, каза Лидия. Изтеглил е си яйността ти, и е изсушил с пушека на огъня, който е наклал. Бях сигурен, че Дон Хуан никога не ми е обяснявал подобно нещо. Помолих Лидия да ми каже какво знае по въпроса. Тя се обърна към Лагорда. Димът е много важен за магиосниците, рече Лагорда. Димът е като маглата. Мъглата, разбира се, е по-добра, но много трудно се борави с нея. Не е така лесна за манипулиране, както дима. Така че ако един магиосник иска да види, и опознае някой, който все се крие като теб и Жозефина, който е своенравен и труден, той наклажда огън и оставя пушека да обвие човека. Каквото и да крие той, той излиза наяве в пушека. Лагорда каза, че нагуалът използвал пушека не само да вижда и опознава хората, но също и да лекува. Той правил на Жозефина пушечни бани. Карал я да стои или да седи до огъня в посоката, в която духа вятърат. Пушекът я обгръщал и я карал да се дави и да плаче. Но това неприятно положение било само временно и без никакви последствия. Положителният резултат, от друга страна, бил постепенното пречистване на сияйността и. Нагуалът на всички ни е правил пушечни бани. Речела Горда, на теб дори повече, отколкото на Жозефина. Той каза, че ти си бил непоносим и че дори не си се преструвал като нея. Сега всичко ми стана ясно тя беше права. Дон Хуан ме бе карал стотици пъти да седя срещу огъня. Пушекът така дразнеше гърлото и очите ми, че тръпки ме побиваха само като го видех да събира сухи клонки и съчки. Той каза, че трябвало да се науча да контролирам дишането си и да чувствам пушека, като държа очите си затворени. По този начин ще мога да дишам без да се давя. Лагорде каза, че пушекът помагал на Жозефина да бъде ефирна и неуловима, и че без съмнение на мен ми е помогнал да се излекувам от лудостта си, каквато и да е била тя. Нагуалът каза, че пушекът извлича всичко от теб, продължила горда. Той те прави чист и прям. Попитах я дали знае как да извлече с пушека това, което човек крие. Тя каза, че за нея е лесно да върши това, защото се е освободила от формата си, но че сестричките и хенаросите, макар да са виждали десетки пъти, как го правят Нагуалът и Хенаро, те самите не могат да го правят. Полюбопитствах да узная защо Дон Хуан никога не ми бе споменавал за това, макар че ме бе опушвал като суха риба стотици пъти. Споменавал ти е, речела Горда с обичайната си увереност. Нагуалът дори те е учил да се взираш в мъглата. Той ни разказа, че веднъж сте опушили цял един район в планините и сте видели какво се крие зад пейзажа. Той каза, че той самият бил изумен. Спомних си едно изключително изкривяване на възприятието, нещо като халюцинация, която бях имал и която смятах, че е резултат от съчетанието между доста гъстата мъгла и електрическа буря, която бе бушувала по същото време. Разказах им случката и добавих, че Дон Хуан всъщност никога направо не ме е учил каквото и да било за мъглата или за пушека. Неговото обучение се състоеше в това да накладе огън или да ме отведе в някой облак от мъгла. Ла Горда нищо не каза. Тя стана и се върна при печката. Лидия поклати глава и цъкна с език. «Ама ти наистина си тъп», рече тя. «На Гоала те е учил на всичко. Как, мислиш, си видял всичко, което току-що ни разказа? Имаше голямо разминаване в разбиранията ни за това, как се обучава в нещо. Казах им, че ако аз трябваше да ги науча на нещо, което знам, като например да карат кола, щях да го направя стъпка по стъпка, като всеки път се уверявам, че са разбрали всеки аспект от цялата процедура. Ла Горда отново дойде до масата. Това е само когато магиосникът учи на нещо в Тунала, рече тя. Но когато един магиосник борави с Нагуала, той трябва да даде указанието, което се състои в това да покаже тайната на война. И това е всичко, което трябва да направи. Войнат, който приема тайните, трябва да заслужи знанието като сила, като върши това, което му е било показано. Нагуалът ти е показал повече тайни, отколкото на всички нас, взети заедно. Но ти си ленив, като Паблито и предпочиташ да се чувстваш объркан. Тоналът и Нагуалът са два различни свята. В единия говориш, а в другия действаш. В момента, в който каза това, думите й бяха абсолютно разбираеми за мен. Знаех за какво говореше. Тя отиде до печката, разбърка нещо в една тенджера и отново дойде до масата. Защо си толкова тъп? направо ме попита Лидия. Той е празен, отвърна Роза. Те ме накараха да стана и се насилиха да примижат, докато сканираха тялото ми с очи. Всички докоснаха пъпа ми. Но защо още си празен? Попита Лидия. Ти знаеш какво да правиш, нали? Добави Роза. Той е бил луд, рече им Жозефина. Сигурно и сега е луд. горда ми се притече на помощ и им каза, че аз съм все още празен по същата причина, поради която те все още не са се освободили от формата си. Ние всички тайно не сме искали света на нагуала, страхували сме се и имаме някои съмнения. Накратко, никой от нас не бил по-добър от паблито. Те не промълвиха нито дума. И трите изглеждаха крайно смутени. Горкият малък нагуал. Обърна се към мен Лидия Стон на истинска загриженост. Ти си толкова оплашен, колкото и ние. Аз се правех на твърда, Жозефина се преструваше на луда, Роза се правеше на своен равна, а ти на тъп. Те се разсмяха и за първи път, откакто бях пристигнал, направиха жест на другарство към мен. Те ме прегърнаха и склониха глави до моята. Лагорда седна на ми, а сестричките насядаха около нея. Аз бях с лице и към четирите. Сега можем да поговорим за това, което се случи тази вечер, казала Горда. Нагуалът ми каза, че ако оцелеем от последния контакт с съюзниците, вече няма да сме същите. Съюзниците ни направиха нещо тази вечер. Те ни отнесоха. Тя нежно докосна пишещата ми ръка. Тази вечер е особена за теб. Продължи тя. Тази вечер ние всички здравата поработихме, за да ти помогнем, включително съюзниците. На Нагоала би му харесало. Тази вечер ти видя и прозря всичко. Така ли? Попитах аз. Пак започваш. Рече Лидия и всички се разсмяха. Разкажи ми за това мое виждане, горда. Настоях аз. Знаеш, че съм тъп. Не бива да има недоразумение между нас. Добре, каза тя. Разбирам какво имаш предвид. Тази вечер ти видя сестричките. Казах им, че съм наблюдавал също и невероятни неща, извършени от Дон Хуан и Дон Хенаро. Бях ги видял така ясно, както бях видял сестричките, и въпреки това Дон Хуан и Дон Хенаро винаги заключваха, че не съм видял. Следователно не бях в състояние да определя с какво бяха по-различни действията на сестричките. Искаш да кажеш, че не си видял как те се държаха за линиите на света? Попита тя. Не, не съм. Не си видял как те се промъкват през процепа между световете? Разказах им какво бях видял. Те мълчаливо ме изслушаха. В края на разказа мила горда беше почти готова да се разплаче. Колко жалко! възкликна тя. Тя стана, заобиколи масата ме прегърна. Очите й бяха ясни и спокойни. Знаех, че не храни никаква злоба към мен. Писано ни било да си толкова задръстен, рече тя, но въпреки това ти си за нас нагуала. Няма да ти преча с грозни мисли, поне в това можеш да си сигурен. Знаех, че действително мисли така. Тя ми говореше от ниво, което бях наблюдавал само от Дон Хуан. Неколкократно бе обяснявала настроението си като резултат от това, че се е освободила от формата си, тя действително беше един безформен воин. Заляме вълна от дълбока привързаност към нея. Щях да се разплача. И точно в момента, когато почувствах, че тя е най-прекрасният воин, ми се случи нещо твърде интригуващо. Най-правдоподобното описание би било да кажа, че почувствах как изведнъж ушите ми изпукаха. С тази разлика, че усетих пукането в средата на тялото си, точно под пъпа, по-отчетливо, отколкото в ушите. Веднага след изпукването всичко стана по-ясно. Звуците, гледките, миризмите. След това усетих едно силно бръмчене, което колкото и странно да изглеждаше, не пречеше на способностите ми да чувам. Бръмченето беше високо, но не заглушаваше никой от останалите звуци. Беше такова, сякаш го чувах с някаква част от мен, която не бяха ушите. Гореща вълна премина през тялото ми и тогава внезапно си спомних нещо, което никога не бях виждал. Все едно, че ме беше обладала нечия чужда памет. Спомних си как Лидия се държи за две хоризонтални червеникави въжета, докато вървеше по стената. Това не беше точно вървене, тя всъщност се плъзгаше на дебел сноп линии, които държеше с краката си. Спомних си, че я бях видял да се задъхва с отворена уста от усилието да дърпа червеникавите въжета. Причината, поради която не можех да пазя равновесие в края на изпълнението й, беше, че я бях видял като светлина, която обикаляше стаята с такава скорост, че ми се зави свят. Тя ме дърпаше за областта около пъпа. Спомних си и действията на Роза и Жозефина. Роза всъщност беше направила същото, само че отвесно, като се държеше с лявата си ръка за едни дълги, вертикални, червеникави нишки, които приличаха на лози, провесени от тъмния покрив с дясната си ръка също се държеше за някакви вертикални нишки, които изглежда и даваха стабилност. Освен това, се държеше към същите тези нишки и с пръстите на краката си. Към края на изпълнението си, тя изглеждаше като фосфоресценция под покрива. Очертанията на тялото й не се открояваха. Жозефина се скриваше зад някакви линии, които като че ли излизаха от пода. Издигайки ръката си, тя всъщност бе премествала линиите една до друга – за да получи необходимата широчина, за да скрие тялото си. Издутите и дрехи свършиха добра работа. Те някак си избиваха си Дрехите бяха неудобни само за обикновения наблюдател. В края на своето изпълнение Жозефина, също като Лидия и Роза, беше само едно петно светлина. Сега вече можех да се прехвърлям от един спомен на друг в съзнанието си. Когато им разказах за едновременните си спомени, сестричките ме погледнаха изумени. Лагорда беше единствената, която изглежда, беше в течение на това, което ставаше с мен. Тя се разсмя с истинска наслада и каза, че на е бил прав като е казвал, че аз съм твърде ленив, за да помня какво съм видял. Следователно, давал съм си труд да запомня само каквото съм гледал. Нима е възможно, помислих си аз, несъзнателно да избирам какво да си спомня, или може би Лагорда предизвиква всичко това ако е вярно, че първо съм подбрал спомените си, а след това съм освободил това, което съм цензурирал, тогава трябва да е вярно и това, че сигурно съм възприел много повече от действията на Дон Хуан и Дон Хенаро. Но въпреки това си спомням, само една подбрана част от цялото ми възприемане на онези събития. Не е за вярване. Обърнах се към Лагорда, че сега си спомням нещо, което само допреди миг въобще не съм помнял. Нагуалът каза, че всеки може да вижда – но въпреки това, ние предпочитаме да не си спомняме това, което сме видели. Рече тя, сега разбирам колко е бил прав. Всеки от нас може да вижда. Едни по-малко, други повече. Казах на Ла Горда, че една част от мен знаеше, че бях намерил в онзи момент един вид трансцендентален ключ. Някаква липсваща частица ми бе подадена от всички тях, но ми беше трудно да определя коя е тя. Тя обяви, че току-що е видяла, че съм извършил доста голяма доза, сънуване, и че съм развил вниманието си, но въпреки това съм заблуден от собствената си поза, че не знам нищо. Опитвах се да ти разкажа за вниманието, продължи тя. Но ти знаеш за него толкова, колкото и ние. Уверих я, че моето знание по същество се различава от тяхното, и че тяхното е безкрайно по-драматично от моето. Следователно, всичко, което биха могли да ми кажат по отношение на практиката, ще ми е от полза. Нагуалът ни заръча да ти покажем, че посредством вниманието си ние можем да задържаме образите от съня по същия начин, както задържаме образите от света, казала Горда. Изкуството на сънувача е изкуство на вниманието. Мислите нахлуха в главата ми като лавина. Трябваше да стана и да се разходя из кухнята. После пак седнах. Дълго мълчахме. Знаех какво беше имала предвид, като каза, че изкуството на сънувача е изкуство на вниманието. Вече знаех, че Дон Хуан ми беше казал и показал всичко, което можеше. Не съм бил в състояние обаче да съзнавам, докато той беше сред нас. Той бе казал, че моят разум е демонът, който ме държи окован и че трябва да го надвия, ако искам да постигна реализация на учението му. Следователно, въпросът беше как да надвия своя разум. Никога не ми бе хрумвало да го накарам да ми обясни какво разбира под разум през цялото време бях приемал зададено, дадено, че той има предвид способността за разбиране, вадене на заключения или мислене по подреден, логичен начин. От това, което беше казала Лагорда, разбрах, че за него разум е означавало внимание. Дон Хуан казваше, че същността на живота ни е изкуството на възприемането, а магията на живота ни е изкуството на осъзнаването. За него възприемане и осъзнаване беше едно единно – функционално, сложно цяло. Цяло, което се състои от две полета. Първото поле бе вниманието на тонала, което ще рече способността на обикновените хора да улавят и насочват своето осъзнаване върху обикновения свят на ежедневния живот. Дон Хуан наричаше тази форма на внимание още наш първи пръстен на силата, и я описваше като наша величествена, но приета за даденост, способност да придаваме ред на нашето възприемане на ежедневния свят. Второто поле бе вниманието на нагуала, т.е. способността на магиосниците да насочват своето осъзнаване към необикновения свят. Той наричаше това поле на вниманието втория пръстен на силата или с други думи изумителната способност, която всички ние имаме, но само магиосниците използват, да въвеждаме ред в необикновения свят. Ла Горда и сестричките, демонстрирайки ми, че изкуството на сънуването е да се задържат образите от своя сън посредством своето внимание, бяха онагледили прагматичната страна от схемата на Дон Хуан. Те бяха практиците, които бяха отишли по-далеч от теоретичната страна на неговото учение. За да ми покажат своето изкуство, те трябваше да използват своя втори пръстен на силата или още вниманието на Нагуала. А за да мога да видя тяхното изкуство, аз трябваше да направя същото. Всъщност, очевидно беше, че бях насочил вниманието си и към двете полета. Вероятно, всички ние непрекъснато възприемаме и по двата начина, но предпочитаме да си спомняме първия и да пренебрегваме втория, или пък да го складираме в паметта си, както аз бях направил. При определени условия на стрес или на смирение, цензурираният спомен излиза на повърхността и тогава можем да имаме два различни спомена за едно и също събитие. Това, което Дон Хуан се бе борил да надвие или по-скоро да потисне у мен, не бе разумът ми като способност за логично мислене, а моето внимание на тонала или моето осъзнаване на света на здравия разум. Неговият мотив да иска да направя това беше обяснен от Ла Горда, когато тя ми каза, че ежедневният свят съществува, защото ние знаем как да задържаме образите му следователно, ако човек се освободи от вниманието, необходимо за задържане на тези образи, светът рухва. Нагуалът ни каза, че практиката е важна. Речела горда неочаквано. Щом веднъж успееш да насочиш вниманието си върху образите от своя сън, вниманието ти е впримчено завинаги. Накрая ще станеш като Хенаро, който умееше да задържа образите на всеки сън. Всяка от нас има по още пет съня, каза Лидия. Но ние ти показахме първия си, защото това е сънят, който Нагуалът ни даде. Вие всички ли можете да се отдадете на сънуване по всяко време, когато пожелаете? Попитах аз. Не, отвърнала горда. Сънуването отнема твърде много сила. Никой от нас няма толкова много сила. Причината, поради която сестричките трябваше да се търкалят по пода толкова пъти, беше, че при търкалянето земята им даваше енергия може би ще си спомниш също, че си ги видял като сияйни същества, получаващи енергия от светлината на Земята. Нагуалът каза, че най-добрият начин да получиш енергия е, разбира се, да пуснеш слънчевата светлина в очите си, особено в лявото око. Казах и, че не съм чувал подобно нещо и тя описа една процедура, на която ги бе научил Дон Хуан. Докато говореше, си спомних, че Дон Хуан бе учил и мен на същата процедура тя се състоеше в това да въртя бавно главата си наляво надясно, докато лавям слънчевата светлина с притвореното си ляво око. Той казваше, че човек може да използва не само слънчевата, но и всяка светлина, която може да огрее очите. Лагорда каза, че на гуалът им препоръчал да си завързват шаловете под талията, за да не се натъртват, докато се търкалят. Отбелязах, че Дон Хуан никога не ми е споменавал за търкаленето. Тя каза, че само жените се търкалят – защото имат отроба и енергията идва направо в отробата им. Търкаляйки се, те разпределили тази енергия по цялото си тяло. За да се зареди един мъж с енергия, той трябвало да легне по гръб и да свие коленете си, така че ходилата му да се опират едно от друго. Ръцете му трябвало да са разперени в страни, като частта от лакътя надолу е вдигната вертикално, а пръстите са обърнати нагоре и леко присвити сънуваме тези сънища от години, рече Лидия. Тези сънища са ни най-добрите, защото вниманието ни е пълно. При другите ни сънища вниманието ни е все още нестабилно. Лагорда каза, че задържането на образите от сънища е толтекско изкуство. След години на всепоглъщаща практика, всяка от тях можела да изпълни по едно действие във всеки сън. Лидия можела да върви по всичко, Роза можела да се провесва на всичко, Жозефина можела да се скрие зад всичко, а тя самата можела да лети. Но те били само начинаещи чираци в изкуството. Те имали пълно внимание само за една дейност. Тя добави, че Хенаро бил майсторът в сънуването, че можел да прави каквото поиска, че имал внимание за толкова дейности, за колкото ние имаме в ежедневния живот, и че за него двете полета на вниманието били с еднакво значение. Почувствах се принуден да им задам своя обичаен въпрос – Исках да знам процедурата, как задържаха образите на сънищата си. Ти знаеш това толкова добре, колкото и ние, речела Горда. Единственото, което мога да кажа, е, че след като сме се връщали към един и същи сън безброй пъти, започнахме да усещаме линиите на света. Те ни помогнаха да извършим това, което ни видя да вършим. Дон Хуан бе казал, че нашият първи пръстен на силата влиза в действие още в най-ранните ни години. И че ние живеем с впечатлението, че това е всичко, което имаме. Нашият втори пръстен на силата вниманието на Нагуала остава скрит за огромното мнозинство от нас и ни се разкрива едва в момента на смъртта ни. И все пак, има път за достигането му, който е достъпен за всеки един от нас, но който само магиосниците поемат. И този път минава през сънуването. Сънуването по същество е превръщането на обикновените сънища фактове, включващи волята. Сънувачите, които задействат своето внимание на нагуала и го фокусират върху елементите и случките на своите обикновени сънища, превръщат тези сънища в сънуване. Дон Хуан казваше, че няма процедура за достигане до вниманието на нагуала. И той ми даваше само указание. Да намеря ръцете си в моите сънища бе първото от тях, след това упражнението за обръщане на внимание бе разширено с намиране на обекти, търсене на определени отличителни белези, като например сгради, улици и така нататък. Оттам скокът беше към сънуване на определени места в определен момент от деня. Последният етап беше да накарам своето внимание на Нагуала да се фокусира върху самия тунал. Дон Хуан казваше, че обикновено този последен етап започва с един сън който много от нас са имали по едно или друго време и в който човек гледа себе си как спи в леглото. До момента, в който магиосникът сънува този сън, неговото внимание се е развило до такава степен, че вместо да се събуди, както биха направили повечето от нас в подобна ситуация, той се завърта на пети и се заема да върши нещо, като че ли се намира в света на ежедневния живот. От този момент нататък има едно счупване – някакво разделяне в иначе единната личност. Резултатът от задействането на вниманието на нагуала и развиването му до висотата и изискаността на нашето ежедневно внимание в света беше, според схемата на Дон Хуан, другото аз, едно идентично на човека същество, но създадено в сънуване. Дон Хуан ми бе казал, че няма определени стандартни стъпки в обучението за този двойник, също както не следваме определени стъпки, за да достигнем до ежедневното си осъзнаване. Просто го постигаме с практиката. Той твърдеше, че в процеса на задействане на нашето внимание на Нагуала ще открием стъпките. Той ме насърчаваше да упражнявам сънуването, без да позволявам на страховете си да го превърнат в мъчен процес. Той бе постъпил по същия начин с Лагорда и сестричките, но очевидно нещо от тях ги бе направило по-възприемчиви към идеята за друго ниво на вниманието. Хенаро бе в своето тяло на сънуване през повечето време рече Ла Горда. То му харесваше повече. Затова можеше да прави най-странни неща и да те изплашва до смърт. Хенаро си минаваше навън навътре през процепа между световете, както ние с теб минаваме навън навътре през някоя врата. Дон Хуан също ми бе говорил надълго и на широко за процепа между световете. Винаги бях смятал, че говори метафорично за тънката разлика между света, който възприема обикновения човек, и света – който магиосниците възприемат. Лагорда и сестричките ми бяха показали, че процепът между световете е повече от метафора. Той е по-скоро способността да се сменя нивото на внимание. Една част от мен разбираше Лагорда идеално, докато друга част от мен бе по-изплашена от всякога. Ти все питаше къде са отишли на Гуала Тихенаро, рече Лагорда. Соледат съвсем безцеремонно ти е казала, че са заминали в другия свят. Лидия ти каза, че са напуснали тази местност. Хенаросите сглупиха и те изплашиха. Истината е, че Нагуалът и Хенаро минаха през този процеп. Поради някаква необяснима за мен причина, изявленията им ме хвърлиха в дълбок хаос. През цялото време бях чувствал, че са си отишли завинаги. Знаех, че не са си заминали в обикновения смисъл, но бях държал това чувство в областта на метафората. И макар да го бях изказвал гласно пред някои близки приятели, мисля, че аз самият никога не го вярвах истински. Дълбоко в себе си аз винаги съм бил рационален човек. Но Лагорда и сестричките бяха превърнали моите мъгляви метафори в реални възможности. Лагорда действително ни бе пренесла на около километър разстояние чрез енергията на своето сънуване. Лагорда стана и каза, че всичко съм разбрал и че е време да ядем. Тя ни сервира храната, която бе изготвила. Не ми се ядеше. В края на вечерта тя стана и дойде до мен. Мисля, че е време да тръгваш. Рече ми тя. Това като че ли беше знак за сестричките. Те също станаха. Ако останеш след този момент, вече няма да можеш да си тръгнеш, продължила Горда. Нагуала те е пуснал да си вървиш веднъж, но ти си предпочел да останеш с него. Той ми каза, че ако ние всички оцелеем при последния контакт с съюзниците, аз трябва да ви нахраня, да направя необходимото, за да се почувствате добре и след това да се сбогувам с всички смятам, че сестричките и аз нямаме къде да отидем, така че нямаме избор, но при теб е различно. Сестричките ме наобиколиха и всяка се сбугува с мен. Имаше някаква чудовищна ирония в тази ситуация. Бях свободен да си тръгна, но чувствах, че нямам къде да отида. Аз също нямах избор. Преди години Дон Хуан ми бе дал възможност да се оттегля. Аз останах, защото още тогава вече нямах къде да отида. Изборът е само един бе казал той в онзи момент. Избираме или да сме войни, или да сме обикновени хора. Втори избор не съществува. Не и на тази земя. 6. Второто внимание. Трябва да тръгнеш по-късно днес, каза Мила Горда веднага след закуска. Тъй като реши да вървиш с нас, ти пое задължението да ни помогнеш да изпълним новата си задача. Нагуалът ме остави като водач само докато ти дойдеш. Той ми повери, Както вече знаеш, някои неща, които да ти кажа. Повечето от тях вече ти казах, но останаха някои, за които не можех да ти говоря преди да си направил своя избор. Днес ще се погрижим за тях. Веднага след това трябва да тръгнеш, за да ни дадеш време да се приготвим. Трябват ни няколко дни, за да оправим всичко и да се подготвим да напуснем тези планини за винаги. Прекарахме тук доста дълго време. Трудно е човек да се откъсне но всичко внезапно свърши. Нагуалът ни предупреждаваше за тоталната промяна, която ще донесеш, независимо от сблъсъците, които ще имаш, но мисля, че никой действително не му вярваше. Не успявам да разбера, защо трябва да променяте каквото и да е, рекох аз. Вече ти го обясних, възрази тя. Ние изгубихме старата си цел. Сега имаме нова цел и тя изисква да станем леки като бриза. Бризът е новото ни настроение преди беше горещият вятър. Ти промени посоката ни. Въртиш се в кръг, горда. Така е. Но това е защото ти си празен. Не мога да се изразя по-ясно. Когато се върнеш, хенаросите ще ти покажат изкуството на прикривана и веднага след това ние всички ще заминем. Нагуалът ми каза, че ако решиш да останеш с нас, първото нещо, което трябва да ти кажа, е, че трябва да запомниш с блъсъците си с Соледат и сестричките и внимателно да проучиш всяко едно нещо, което ти се е случило с тях. Защото всичко е знамение за това, какво ще ти се случи по твоя път. Ако си внимателен и безупречен, ще откриеш, че онези с са били подаръци на силата. Какво ще прави Доня Соледат сега? Тя заминава. Сестричките вече й помогнаха да разглоби пода си. Този пот й помогна да достигне до своето внимание на Нагуала линиите имаха силата да го направят. Всяка от тях и помогна да събере по частица от това внимание. За някои войни нецялостността не е пречка за достигане на това внимание. Соледат се превъплати, защото тя достигна до това внимание по-бързо от всеки един от нас. Вече не и се налага да се втренчва в своя пот, за да премине в онзи друг свят. И сега, след като подът вече не е нужен, тя го върна на земята, откъдето го бе взела. Ти, май, наистина си решена да заминеш, а, горда, всички сме решени. Затова те моля да заминеш за няколко дни, за да ни дадеш време да разрушим всичко, което имаме. Аз ли съм този, който трябва да намери място за всички вас, горда? Ако беше безупречен воин, ти би сторил точно това. Но ти не си безупречен воин, а и ние не сме. Но въпреки това, ще трябва да направим всичко възможно, за да посрещнем нашето ново предизвикателство. Обземе потискащо чувство на обреченост. Никога не съм бил човек на отговорностите. Смятах, че призванието да ги водя е смазващ товар, който няма да мога да понеса, а може би не трябва да правим нищо, рекох аз. Да, точно така, рече тя и се разсмя. Защо не си го повториш няколко пъти, докато се почувстваш в безопасност? Нагуалът, неведнъж ти е казвал, че единствената свобода, която войните имат, е да се държат безупречно. Тя ми разказа как на Гоалът настоявал те всички да разберат, че безопречността е не само свобода, но и единственият начин да прогонят човешката форма. Описах и начина по който Дон Хуан ме бе накарал да разбера какво си има предвид под безопречност. Веднъж с него се изкачвахме по една много стръмна клисура, когато един огромен молос се откърти от мястото си на скалата и полетя надолу със страшна сила. Като се приземи на дъното на каньона на около 20-30 метра от мястото, където стояхме. Поради размерите на муло за падането му бе много впечатляващо събитие. Дон Хуан се възползва от възможността за един драматичен урок. Той каза, че силата, която управлява съдбите ни, е извън нас и няма нищо общо с нашите волеви действия. Понякога тази сила ще ни накара да спрем и да се наведем, за да си завържем обувките, както аз току-що бях направил. Карайки ни да спрем, тази сила ни кара да спечелим един ценен миг. Ако бяхме продължили да вървим, онзи огромен молос без съмнение щеше да се стовари върху нас и да ни смаже. Някой друг път обаче в някоя друга клисура, същата тази външно определяща сила отново ще ни накара да спрем и да се наведем, за да си завържем обувките, докато друг моло се откъртва точно над мястото, където стоим, карайки ни да спрем тази сила ни кара да загубим един ценен миг. В този случай, ако бихме продължили да вървим, бихме се спасили. Дон Хуан каза, че предвид абсолютната липса на контрол от моя страна върху силите, които решават съдбата ми, единствената ми свобода в онази клисура се състояла в това безупречно да завържа обувките си. Лагорда изглеждаше развълнувана от разказа ми. Тя протегна ръцете си през масата и за момент задържа лицето ми в тях безопречността за мен е да ти кажа в най-подходящия момент това, което нагуалът ми заръча да ти кажа. Рече тя. Но силата трябва да определи точно времето за това, което трябва да ти разкрия, иначе то няма да има никакъв ефект. Тя направи театрална пауза. Това забавене беше съвсем заочен жест, но страшно ефектен при мен. Изплюй камъчето. Примолих се отчаяно аз. Тя не отговори. Хванаме за ръката, и ме отведе до мястото точно пред входната врата. Накараме да седна на твърдо отъпканата земя с гръб, опрян на един дебел кол, висок около 50 см, забит в земята почти до стената на къщата. Имаше още четири такива кола, забити в редица на около 60 см един от друг. Исках да попитам Ла Горда за какво служат. Първото ми впечатление беше, че някой предишен собственик на къщата е завързвал животни за тях. Предположението ми обаче, изглеждаше абсурдно, защото мястото точно пред входната врата беше нещо като покрита веранда. Изказах хипотезата си пред Ла Горда, когато тя седна до мен от лявата ми страна, с гръб, опрян на друг кол. Тя се разсмя и каза, че действително коловете се използвали за връзване на един вид животни, но не от бивш собственик, и че едва не се изгърбила, докато копала дубките за тях. «За какво ги използвате?» – попитах аз. Да речем, че ние се завързваме за тях, отвърна тя. А това ме подсеща за следващото нещо, което нагуалът ми заръча да ти кажа. Той каза, че понеже си празен, му се наложило да събере твоето второ внимание, твоето внимание на Нагуала, по начин различен от нашия. Ние събрахме това внимание чрез сънуване, а ти си го събрал чрез неговите растения на силата. Нагуалът каза, че неговите растения на силата са брали за страшителната страна от твоето второ внимание в една буца. И това е образът, който излиза от главата ти. Той каза, че това е, което се случва с магиосниците, когато им се дават растения на силата. Ако не умрат, растенията на силата увъртат второто им внимание в онзи ужасен образ, който излиза от главите им. И сега идваме до това, което той искаше ти да направиш. Той каза, че сега трябва да смениш посоката си, и да започнеш да събираш второто си внимание по друг начин, по-сходен на нашия. Не можеш да останеш на пътя на познанието, освен ако не уравновесиш второто си внимание. До сега това твое внимание се носеше на силата на нагуала, но сега вече си сам. Това искаше той да ти кажа. Как да уравновеся второто си внимание? Трябва да сънуваш, както ние го правим. Сънуването е единственият начин да събереш второто си внимание, без да го нараниш, без да го правиш заплашително или страховито. Твоето второ внимание е фиксирано върху ужасната страна от света. Нашето е върху красотата му. Ти трябва да смениш страните и да дойдеш с нас. Това е което избра с нощи, когато реши да тръгнеш с нас. Може ли този образ да излиза от мен по всяко време? Не. Нагуалът каза, че той няма да излезе пак, докато не остарееш колкото него. Твоят нагуал вече е излизал колкото пъти е било необходимо. Нагуалът и Хенаро са се погрижили за това. Нагуалът ми каза, че на няколко пъти си бил на косъм да умреш, защото твоето второ внимание е много разглезено. Той каза, че веднъж дори си го оплашил. Твоят нагуал го нападнал и той трябвало да му пее, за да го успокои. Но най-лошото ти се случило в Мексико Сити. Там един ден той те тласнал и ти си отишъл в едно бюро за самолетни билети, където си минал през процепа между световете намерението му било само да разсее твоето внимание на тунала. Ти болезнено си се притеснявал за някаква глупост. Но когато те тласнал, целият ти тунал се свил и цялото ти същество минало през процепа. Било му адски трудно да те открие. Той ми каза, че за момент си помислил, че си отишъл по-далеч, отколкото той може да те достигне. Но след това те видял да се шляеш безцелно и те върнал обратно. Той ми каза, че си минал през процепа около 10 часа сутринта. Така че в онзи ден, в 10 часа сутринта, е станало твоето ново време. Новото ми време за какво? За всичко. Ако останеш човек, ще умреш долу-горе по това време. Ако станеш магиосник, ще напуснеш света долу-горе по това време. Елихио също тръгна по различен път, път, който никой от нас не познаваше. Ние го срещнахме тъкмо преди да замине. Елихио беше най-удивителният сановач. Той бе толкова добър, че Нагуалът и Хенаро го вземаха с себе си през процепа, а той имаше силата да издържа на това, като че ли бе нищо и никаква работа. Дори не се задъхваше, Нагуалът и Хенаро му дадоха един последен тласък с растения на силата. Той имаше властта и силата да се справи с този тласък. И това е което го изпрати там, където е сега. Хенаросите ми казаха, че Елихио е скочил с Бенинио. Вярно ли е това? Разбира се. До времето, когато Елихио трябваше да скочи, неговото второ внимание вече е било в онзи друг свят. Нагуалът каза, че твоето също е било там. Но за теб това е било кошмар, защото си нямал никаква власт. Той каза, че неговите растения на силата са те направили неуравновесен. Те са те накарали да пресечеш своето внимание на тонала и са те поставили директно в царството на твоето второ внимание – но без да имаш никаква власт над това внимание. Нагуалът не бе давал на Елихио растение на силата, чак до последния момент. Мислиш ли, че второто ми внимание е било наранено, горда? Нагуалът никога не е казвал това. Той смяташе, че ти си опасно луд, но това няма нищо общо с растенията на силата. Той каза, че и двете ти внимания трудно се поддават на контрол. Ако би могъл да ги овладееш, ще станеш велик воин. Исках да ми каже още по въпроса. Тя сложи ръка върху бележника ми и каза, че ни предстои ужасно напрегнат ден и трябва да пазим енергията си, за да издържим. Следователно, трябва да се заредим с енергия от слънчевата светлина. Тя каза, че обстоятелствата налагат да приемем слънчевата светлина с лявото си око. Тя започна бавно да движи главата си наляво-надясно, като гледаше право в слънцето с притворени очи. Малко по-късно Лидия, Роза и Жозефина се присъединиха към нас. Лидия седна от дясната ми страна, Жозефина седна до нея, а Роза седна до Ла Горда. Те всички опряха гърбове на коловете. Аз бях в средата на редицата. Беше ясен ден. Слънцето беше точно над далечната планинска верига. Те започнаха да движат главите си в идеален синхрон. Аз започнах да правя същото и имах усещането, че също съм синхронизирал движенията си с техните. Те продължиха така около минута и след това спряха всички бяха с шапки и използваха перифериите им, за да предпазват лицата си от слънцето, когато не правеха слънчеви бани на очите си. Лагорда ми беше дала да си сложа моята стара шапка. Седяхме там около половин час. През това време повторихме упражнението безброй пъти. Възнамерявах да си отбелязвам в бележника всеки път, но Лагорда доста безцеремонно го бутна на страна, далеч от обсега ми. Изведнъж Лидия стана – мърморейки нещо неразбираемо. Лагорда се наведе към мен и ми прошепна, че хенаросите се задавали по пътя. Напрегнах погледа си, но не видях нищо. Роза и Жозефина също станаха и влязоха с Лидия в къщата. Казах на Лагорда, че не виждам никой да приближава. Тя отвърна, че хенаросите се виждали по едно време на пътя и добави, че се страхувала от момента, когато всички ние ще трябва да се съберем заедно, но че била убедена, че аз ще мога да се справя с положението. Тя ме посъветва да бъда изключително внимателен с Жозефина и Паблито, защото те нямали никакъв контрол над себе си. Тя каза, че най-разумно ще е да отведа хенаросите след около час и нещо. Продължих да наблюдавам пътя. Нямаше никакъв признак някой да приближава. Сигурна ли си, че идват? Попитах аз. Тя каза, че не ги е видяла лично, но че Лидия ги е видяла. Хенаросите били видими само за Лидия – защото тя се била втренчвала, докато правила слънчеви бани на очите си. Не бях сигурен какво имаше предвид Лагорда и я помолих да обясни. Ние сме втренчвачи, рече тя. Точно като теб. Ние всички сме еднакви. Безполезно е да отричаш, че си втренчвач. Нагуалът ни е разказвал за твоето изключително майсторство да се втренчваш. Моето изключително майсторство да се втренчвам. Какви ги говориш, горда? Тя сви устни, и изглеждаше на ръба да се ядоса от въпроса ми, но се овладя. Усмихна се и нежно ме бутна. В този момент внезапна тръпка премина по тялото й. Празният и поглед се плъзна покрай мен, след което тя тръсна глава енергично. Каза, че току-що е видяла, че хенаросите все пак не идват, било твърде рано за тях. Ще ли да изчакат малко преди да се появят? Тя се усмихна, като че ли беше доволна от това забавене и без това е твърде рано за нас те да са тук, рече тя, и те се чувстват по същия начин по отношение на нас. Къде са те сега? Попитах аз. Сигурно са седнали някъде по край пътя, отвърна тя. Бениню без съмнение се е втренчил в къщата, докато вървят насам. И ни е видял да седим тук и за това са решили да изчакат. Идеално. Това ще ни даде време. Плашиш ме горда. Време за какво? Трябва да събереш второто си внимание днес, само за нас четирите. Как да го направя? Не знам. Ти си много загадачен за нас. Нагуалът ти е направил десетки неща със своите растения на силата, но ти не можеш да си припишеш това като знание. Това е което се опитвах да ти кажа. Само ако имаш власт над своето второ внимание, можеш да вършиш разни неща с него. В противен случай, винаги ще оставаш закован между двете, както си сега всичко, което ти се случи, откакто си пристигнал, бе насочено да накара това внимание да се задвижи. Давах ти указания малко по малко, точно както ми бе казал на Гуалът да направя. Тъй като си поел по друг път, ти не знаеш нещата, които знаем ние, също както ние не знаем нищо за растенията на силата. Соледат знае малко повече, защото на Гуалът я води в родината си. Нестор познава лечебните растения, но никой от нас не е бил обучаван по начина, по който си обучаван ти. Все още не се нуждаем от твоето знание. Но един ден, когато сме готови, ти си този, който ще знае какво да направи, за да ни даде пласък чрез растения на силата. Аз съм единствената, която знае къде е скрита лулата на Нагуала, в очакване на този ден. Повелята на Нагуала е да промениш своя път и да тръгнеш с нас. Това означава, че трябва да практикуваш сънуването с нас, а прикриването с хенаросите. Не можеш да си позволиш повече да останеш там, където си, в страховитата половина на твоето второ внимание. Още едно разтърсване на твоя нагуал, излизащ от теб, би могло да те убие. Нагуалът ми каза, че човешките същества са крехки създания, съставени от много пластове сияйност. Когато ги видиш, те изглеждат като нишки, но тези нишки са всъщност пластове, като на лук. Всеки вид разтърсване разделя тези пластове един от друг и може дори да причини смъртта на човешкото същество. Тя стана и ме отведе обратно в кухнята. Седнахме с лице един към друг. Лидия, Роза и Жозефина се занимаваха с нещо из двора. Не ги видях, но чувах как си приказват и се смеят. Нагуалът каза, че ние умираме, защото пластовете ни се разделят един от друг, рече Лагорда. Разтърсванията винаги ги разделят. Но те все пак се събират. Понякога обаче разтърсването е толкова силно, че пластовете се разпадат и повече не могат да се съберат. Ти някога виждала ли си пластовете горда? Разбира се. Видях как един човек умря на улицата. Нагуалът ми каза, че ти също си наблюдавал умиращ човек, но не си видял смъртта му. Нагуалът ме накара да видя пластовете на умиращия човек. Те бяха като люспите на лук. Когато човешките същества са здрави, те приличат на сияйни яйца, но ако се наранят, започват да се белят като лук. Нагуалът ми каза, че твоето второ внимание понякога било толкова силно, че все напирало да излезе. Той и Хенаро трябвало да придържат пластовете ти един към друг. Иначе си щял да умреш. Затова той смяташе, че вероятно ще имаш достатъчно енергия да изкараш своя нагуал от себе си два пъти. Но ти го направи повече пъти и сега си свършен. Вече нямаш енергия която да задържи пластовете ти един към друг в случай на още едно разтърсване. Нагуалът натовари мен да се грижа за всички. В твоя случай трябва да ти помогна да притегнеш пластовете си. Нагуалът каза, че смъртта разделя пластовете. Той ми обясни, че центърът на нашата сияйност, който е вниманието на нагуала, все напира навън и това е което разхлабва пластовете. Така че за смъртта е лесно да се провре между тях и да ги раздели изцяло магиосниците трябва да направят всичко възможно, за да държат собствените си пластове плътно прилепнали. Затова нагуалът ни обучава на сънуване. Сънуването сплотява пластовете. Когато магиосниците освоят сънуването, те връзват едно за друго своите две внимания и вече няма нужда онзи център да напира навън. Да не би да искаш да кажеш, че магиосниците не умират. Точно така. Магиосниците не умират. Да не би да искаш да кажеш, че никой от нас няма да умре? Нямам предвид нас. Ние сме нищо. Ние сме едни особняци, независимо дали тук или там. Имах предвид магиосниците. Нагоалът и Хенаро са магиосници. Техните две внимания са толкова плътно прилепнали едно към друго, че вероятно никога няма да умрат. Това Нагоалът ли го каза горда? Да. И той, и Хенаро ми го казаха. Малко преди да заминат, Нагуалът ни обясни за силата на вниманието. До тогава и понятие нямах за Тунал и Нагуал. Ла Горда описа начина, по който Дон Хуан им бе разяснил тази основна дихотомия. Тунал Нагуал. Тя каза, че един ден Нагуалът ги събрал всичките, за да ги заведе на една дълга разходка, до някаква усамотена скалиста долина в планините. Той направил един огромен тежък вързоп с всякакви неща вътре. Сложил дори радиото на паблито в него. След това дал вързопа на Жозефина да го носи, сложил една тежка маса върху раменете на паблито и всички тръгнали. Той накарал всички да се сменят поред, да носят вързопа и масата, докато изминавали почти 60 километра до онова високо, осамотено място. Като пристигнали там, нагуалът накарал паблито да постави масата в самия център на долината. След това помолил Жозефина да подреди съдържанието на вързопа върху масата. Когато масата се отрупала, той им обяснил разликата между тунал и нагуал по същия начин, както я бе обяснил на мен в един ресторант в Мексико Сити. С тази разлика, че в техния случай неговият пример беше безкрайно по-изобразителен. Той им казал, че туналът е редът, който ние познаваме в нашия ежедневен свят, а също така и личния ред който носим през живота си на своите плещи, така както те били носили масата и вързопа. Личният тонал на всеки от нас бил като онази маса в долината, едно малко островче, отрупано с нещата, които са ни близки. От друга страна, нагуалът бил необяснимото начало, което поддържало онази маса да стои на мястото си и бил като необятността на онази пуста долина. Той им казал, че магиосниците били задължени да наблюдават своите тонали от разстояние, за да схванат по-добре онова, което действително ги заобикаля. Той ги накарал да отидат до един хребет, откъдето се виждала цялата местност. Оттам масата едва се забелязвала. След това ги накарал да се върнат до масата и да се изправят над нея, за да им покаже, че обикновеният човек няма схващането на магиосника, защото обикновеният човек е точно над своята маса, като се държи здраво за всяко нещо по нея. След това ги накарал всички тях един след друг, да хвърлят поглед върху предметите на масата и проверявал какво са запомнили, като вземал нещо и го скривал, за да види дали са били внимателни. Всичките изкарали теста блестящо. Той ми стъкнал, че способността им да запомнят толкова лесно нещата по масата се дължала на факта, че всички те са развили своето внимание на тонала, или с други думи, своето внимание за масата. След това ги помолил да хвърлят поглед на всичко, което е по земята под масата и проверявал какво са запомнили, като премествал камъчета, клонки и всякакви други неща, които се намирали там. Никой от тях не могъл да си спомни това, което бил видял под масата. След това Нагуалът помел с ръка всичко от повърхността на масата и ги накарал, един след друг, да легнат върху нея по корем и внимателно да разгледат земята под себе си. Той им обяснил, че за един магиосник Нагуалът е областта точно под масата. Тъй като било немислимо да се обхване необятността на, на Нагуала, както било иллюстрирано от онази огромна пуста долина. Магиосниците вземали за свое поле на действие областта точно под островчето на Тунала, както нагледно било показано с това, което било под масата. Тази област била полето на това, което той наричал второто внимание или вниманието на Нагуала или вниманието под масата. Това внимание се достигало само след като магиосникът е разчистил повърхността на своята маса. Той казал, че достигането на второто внимание сливало двете внимания в едно единно цяло и това цяло било тоталността на човека. Лагорда каза, че неговият нагледен пример бил толкова ясен за нея, че тя веднага разбрала, защо на Гуала я бил накарал да разчисти своя живот, да помете своя остров на тонала, както го бил нарекал той тя почувствала, че действително е постъпила правилно, като е последвала всеки съвет, който той и бил дал. Тя все още била твърде далеко от момента на сливане на двете внимания, но нейното старание довело до един безупречен живот, който бил, както е уверявал той, единственият начин за нея да се освободи от човешката си форма. Освобождаването от човешката форма било основното изискване за сливането на двете внимания вниманието под масата е ключът към всичко, което вършат магиосниците, продължи тя. За да достигнем това внимание, нагуалът и хенаро ни обучаваха в сънуване, а теб са те обучавали за растенията на силата. Не знам как са постъпвали с теб, за да те научат да улавяш второто си внимание посредством растенията на силата, но за да ни научи нас как да сънуваме, нагуалът ни научи да се втренчваме. Той никога не ни казваше какво действително ни правеше той просто ни учеше да се втренчваме. Никога не знаехме, че втренчването е начинът да улавяме нашето второ внимание. Смятахме, че втренчването е само за развлечение, но не било така. Съновачите трябва да бъдат втренчвачи, преди да могат да уловят своето второ внимание. Първото нещо, което нагуалът направи, бе да постави едно сухо листо на земята и да ме накара да го гледам с часове. Всеки ден носеше по едно листо и го поставяше пред мен. Отначало мислех, че листото е едно и също и той го пази от единия ден за другия, но след това забелязах, че листата са различни. Нагуалът каза, че когато разберем това, вече не гледаме, а се втренчваме. След това слагаше купчини сухи листа пред мен. Караше ме да ги разбърквам с лявата си ръка и да ги опипвам, докато се втренчвам в тях. Съновачът разбърква листата спираловидно, втренчва се в тях и после сънува фигурите, които листата образуват. Нагуалът каза, че сановачите могат да смятат, че са овладели втренчването в листа, когато първо сънуват фигурите от листа, а после, на следващия ден, открият същите фигури в своята купичка от листа. Нагуалът каза, че втренчването в листа укрепва второто внимание. Ако се втренчваш в купчи на листа с часове, както той ме караше да правя, мислите ти стихват. Без мисли вниманието на тонала Запада, и изведнъж твоето второ внимание се залавя за листата и те стават нещо друго. Нагуалът наричаше момента, когато второто внимание се залавя за нещо, спиране на света. И това е точно, светът спира. Поради тази причина, винаги трябва да има някой при теб, когато се втренчваш. Никога не можем да знаем прищевките на нашето второ внимание. Тъй като никога не сме го използвали, трябва да го опознаем, преди да се осмелим да се втренчваме сами. Трудността при втренчването е да се научим да стихваме мислите си. Нагуалът каза, че предпочита да ни учи как да правим това с купчина листа, защото лесно можем да си набавим всички листа, от които се нуждаем, винаги, когато искаме да се втренчваме. Но и всичко друго би свършило същата работа. Спреш ли веднъж света, значи си втренчвач. И тъй като единственият начин да спреш света е като се опитваш, нагуалът караше всички ни да се втренчваме в сухи листа години наред. Смятам, че това е най-добрият начин да достигнем нашето второ внимание. Той комбинираше втренчването в сухи листа с това да търсим ръцете в сънуването. Трябваше ми около година, за да намеря ръцете си, и 4 години, за да спра света. Нагуалът каза, че щом веднъж си уловил второто си внимание чрез сухи листа, упражняваш втренчването и сънуването, за да го развиеш. И това е всичко за втренчването. Разказваш го така, сякаш е съвсем просто, горда. Всичко, което вършат толтеките, е много просто. Нагуалът каза, че всичко, което трябва да направим, за да уловим второто си внимание, е непрестанно да се опитваме. Всеки от нас спря света чрез втренчване в сухи листа. Ти и Елихил сте различни. Що се отнася до теб, ти си го направил чрез растенията на силата, но не знам какъв път е следвал на гуалът Селихил. Той никога не пожела да ми каже, той ми разказа за теб, защото ние имаме една и съща задача. Споменах и, че съм записал в бележника си, че за пръв път съм имал пълното усещане за спиране на света, едва преди няколко дни. Тя се разсмя. Ти си спрял света преди всеки един от нас. Рече тя. Какво мислиш, че си правил, когато си вземал онези растения на силата, Просто никога не си го правил чрез втренчване, като нас. Това е всичко. Купчината сухи листа единственото нещо ли беше, в което нагуалът ви е карал да се втренчвате. Щом веднъж сановачите се научат как да спират света, те могат да се втренчват и в други неща. А накрая, когато сановачите се освободят изцяло от формата си, могат да се втренчват във всичко. Аз го правя. Мога да прозра във всичко. Той ни караше да следваме все пак. Определен ред при втренчването. Първо се втренчвахме в малки растения. Нагуалът ни предупреди, че малките растения са много опасни. Тяхната сила е концентрирана. Те имат много наситена светлина и усещат, когато сановачите се втренчват в тях. Те веднага преместват светлината си и я насочват право срещу сановача. Сановачите трябва да си изберат един вид растение, в което да се втренчват. След това се втренчвахме в дървета и при тях сановачите имат определен вид дърво, в което се втренчват. В това отношение ние с теб сме еднакви. И двамата се втренчваме в евкалиптови дървета. От изражението на лицето ми, тя вероятно отгадна следващия ми въпрос. Нагуалът каза, че посредством неговия дим ти много лесно си можел да задействаш своето второ внимание. Продължи тя. Ти много пъти си съсредоточавал вниманието си върху пристрастието на нагуала, враните. Той каза, че веднъж твоето второ внимание така съвършено се фокусирало върху една врана, че отлетяло, както лети враната, до единственото евкалиптово дърво, което било наблизо. Аз от години размишлявах върху това преживяване. Не можех да го окачествя като нищо друго, освен като едно невъобразимо сложно хипнотично състояние, предизвикано от психотропните гъби, съдържащи се в сместа за пушене на Дон Хуан, съчетани с неговото изключително умение да манипулира поведението ми той ми бе предложил един възприятиен катарзис, а именно да се превърна в врана и да възприемам света като врана. Резултатът беше, че аз възприемах света по начин, който не би могъл да бъде част от запасите ми от минали преживявания. Обяснението на Ла Горда някак си опрости всичко. Тя каза, че след това на Гуалът ги накарал да се втренчват в движещи се живи същества. Той им казал, че дребните насекоми са възможно най-добрия обект тяхната подвижност ги правила безвредни за втренчвача, за разлика от растенията, които извличали своята светлина директно от земята. Следващата стъпка била да се втренчват в скали. Тя каза, че скалите били много стари и мощни и имали особена светлина, която била по-скоро зеленикава, за разлика от бялата светлина на растенията и жълтеникавата светлина на движещите се живите същества. Скалите не се разтваряли лесно пред втренчвачите, но си заслужавало в тренчвачите да упорстват и да не се отказват, защото скалите криели особени тайни в своята сърцевина. Тайни, които може ли да помогнат на магиосниците в тяхното сънуване. Какви неща ти разказват скалите? Попитах аз, когато се втренчвам в самата сърцевина на някоя скала. Рече тя. Винаги долавям един полъх със специфичното ухание на тази скала. Когато бродя и с моето сънуване, знам къде съм, защото се ориентирам по тези ухания. Тя каза, че времето от деня е важен фактор при втренчването в дървета и скали. Рано сутрин дърветата и скалите били корави и светлината им била слаба. Около обяд били в най-доброто си състояние и тогава втренчването се правило, за да се вземе от светлината и силата им. В късния следобед и при вечер дърветата и скалите били тихи и тъжни, особено дърветата. Лагорде каза, че тогава дърветата създавали усещането, че и те се втренчват в втренчвача. Втората серия в поредицата на втренчването било да се втренчваш в периодични явления. Дъжда и мъглата. Тя каза, че втренчвачите могат да фокусират своето второ внимание върху самия дъжд и да се движат с него или пък да го фокусират зад него и да използват дъжда като един вид лупа, за да видят скрити неща. Места на силата или места – които трябва да се избягват, се откривали чрез втренчване в дъжда. Местата на силата били в жълтеникава светлина, а местата, които трябва да се избягват, били в наситено зелено. Лагорда каза, че мъглата безспорно е най-загадъчното нещо на света за един втренчвач и че тя може да бъде използвана по същите два начина, както и дъжда. Само, че не се поддавала лесно на жените и дори след като тя самата се освободила от човешката си форма, мъглата останала недостижима за нея. Тя каза, че нагуалът веднъж я накарал да види някаква зелена мъглявина над един облак мъгла и казал, че това е второто внимание на един втренчвач в мъгли, който живеел в планините, където били тя и нагуалът, и че той се движел с мъглата. Тя добави, че мъглата се използвала, за да разкрие духовете на неща, които вече не съществуват, и че истинското майсторство на втренчвачите в мъгли било да остават своето второ внимание да проникне в онова, което тяхното втренчване им разкрива. Разказах и как веднъж, докато бях с Дон Хуан, бях видял мост, направен от облак мъгла. Бях поразен от яснотата и точните детайли на този мост. За мен той беше повече от реален. Гледката беше така истинска и жива, че не можех да я забравя. Коментарът на Дон Хуан беше, че някой ден ще трябва да мина по този мост. Знам за това, рече тя. Нагуалът ми каза, че един ден, когато си в състояние да владееш второто си внимание, ти ще минеш по този мост, чрез това внимание, също както си летял като врана, чрез това внимание. Той каза, че ако станеш магиосник, от мъглата ще се оформи един мост за теб и ти ще преминеш по него и ще изчезнеш от този свят завинаги, точно както направи и той самият. Той така ли изчезна по мост? Не по мост. Но ти си видял, как той и Хенаро пристъпиха през процепа между световете пред очите ти. Нестор каза, че само Хенаро е помахал с ръка за с Богом последния път, когато сте ги видели. Нагуалът не е махнал с ръка, защото е отварял процепа. Нагуалът ми каза, че когато се наложи второто внимание да се събере, всичко, което трябва да се направи, е движението при отварянето на онази врата това е тайната на толтеките си новачи, щом веднъж са се освободили от формата си. Исках да я попитам за това как Дон Хуан и Дон Хенаро са пристъпили през този процеп. Тя ме накара да спра, докосвайки леко устата ми с ръка. Тя каза, че друга серия било втренчването в далечни обекти и в облаците. И при двата случая, усилията на втренчвачите се състояли в това да оставят своето второ внимание да отиде до мястото, в което се втренчват. Така те покривали огромни разстояния или се носели по облаците. Що се отнася до втренчването в облаци, нагуалът никога не им позволявал да се втренчват в кълбести буреносни облаци. Той им казал, че трябва да са се освободили от формата си, преди да опитат това умение, и че тогава ще могат да се носят не само по кълбестите буреносни облаци, но и по самите мълни. Лагорда се разсмя и ми предложи да отгадна кой е бил достатъчно дързък и луд, действително да опита втренчването в кълбести буреносни облаци. Не можах да се сетя за друг, освен за Жозефина. Лагорде каза, че Жозефина упражнявала втренчването в кълбести буреносни облаци всеки път, когато на го нямало, докато един ден една мълния едва не я убила. Хенаро беше магиосник на мълниите, продължи тя. Неговите първи два Мачирака, Бениньо и Нестор, му били посочени от неговата приятелка мълнията. Той каза, че търсил разни треви в някакъв много отдалечен край, където индианците са много затворени и не обичат никакви посетители. На Хенаро били дали разрешение да посещават техните земи, защото говорил езика им. Хенаро берял някакви растения, когато заваляло. Имало няколко къщи наоколо, но хората били недружелюбни и той не искал да ги притеснява. Тък му щял да припълзи в една хралупа когато видял по пътя да се задава някакъв младеж, който карал отрупано със стоки колело. Това бил Бениньо, градско момче, което търгувало с тези индианци. Колелото му затънало в кълта и точно там го поразила мълния. Хенаро помислил, че го е убила. Хората от къщите били, видели случилото се и не излезли. Бениньо бил повече оплашен, отколкото наранен, но колелото му и всичките му стоки били съсипани. Хенаро останал при него седмица, и го излекувал. Почти същото се случило и с Нестор. Той купувал лечебни растения от Хенаро и един ден го проследил до планините да види къде ги бере, за да не плаща повече за тях. Хенаро нарочно навлязал дълбоко в планините. Намерението му било Нестор да се загуби. Не валяло, но имало мълни и изведнъж една мълния паднала и пробягала над сухата земя като змия. Минала точно между краката на Нестор, и ударила една скала на около десетина метра разстояние. Хенаро каза, че мълнията обгорила краката на Нестор от вътрешната страна. Тестисите му се подули и състоянието му сериозно се влушило. Хенаро трябвало да го лекува цяла седмица там в планините. До оздравяването си Бенино и Нестор вече били хванати на въдицата. При мъжете се налага да бъдат хващани на въдицата. При жените – не. Жените се впускат свободно във всичко. Това е тяхната сила и в същото време техният недостатък. Мъжете трябва да се водят, а жените да се удържат. Тя се закикоти и каза, че без съмнение тя имала доста мъжки съставки у себе си, защото трябвало да бъде водена, и че аз сигурно имам доста женски съставки у себе си, защото трябвало да бъда удържан. Последната серия била втренчването в огън, дим и сенки. Тя каза, че за втренчвача огънят не е ярък, а черен, също както и димът. Сенките пък са блестящи, имат свят и движение у себе си. Имало още две неща, които били отделно втренчването в звезди и във вода. Втренчването в звезди се упражнявало от магиосници, които са се освободили от човешката си форма. Тя каза, че доста добре се справила с втренчването в звезди, но не можела да борави с втренчването в вода, особено течаща вода, което се използвало от безформените магиосници да съберат своето второ внимание. И да го изпратят до всяко място, където имат нужда да отидат. Всички ние се ужасяваме от водата. Продължи тя. Реката събира второто внимание и го отнася и няма начин да я спреш. Нагуалът ми разказа за твоите успехи с втренчването във вода. Но той ми каза също, че веднъж едва не си се разпаднал във водите на една плитка река и че сега не можеш дори да се изкъпеш в река. Дон Хуан ме бе карал да се взирам във водата на един напоителен канал зад къщата му много пъти, докато ме опояваше със своята смес за пушене. Бях имал удивителни усещания. Веднъж се видях целия зелен, като че ли бях покрит с морски водорасли. След този случай, той ми препоръча да избягвам водата. Да не би второто ми внимание да е било наранено от водата, попитах аз. Да, било е, отвърна тя. Ти много си огаждаш. Нагуала те е предупредил да бъдеш предпазлив но ти си отишъл отвъд своите граници с течащата вода. Нагуалът каза, че ти би могъл да използваш водата като никой друг, но не ти било писано да бъдеш умерен. Тя придърпа пейката си по-близо до моята. Това е всичко за втренчването, рече тя. Но има някои други неща, които трябва да ти кажа преди да тръгнеш. Какви неща, горда? Първо, преди да кажа каквото и да е, ти трябва да събереш второто си внимание заради сестричките и мен. Не мисля, че мога да го направя. Лагорда стана и влезе в къщата. След малко се върна с една дебела кръгла възглавница, изработена от същите естествени влакна, които се използват за направата на мрежи. Без да каже нито дума, тя отново ме заведе на верандата отпред. Каза, че сама е изработила тази възглавничка, за да е по-удобно, когато се учила да се втренчва, защото положението на тялото било от голямо значение при втренчването човек трябвало да седи на земята върху мек, килим от листа или върху възглавничка, направена от естествени влакна. Гърбът трябвало да е опрян о дърво, дънер или гладка скала. Тялото трябвало да е напълно отпуснато. Очите никога не бивало да се фиксират върху обекта, за да не се изморяват. Втренчването представлявало много бавно сканиране на обекта, в който си се втренчил, обратно на часовниковата стрелка, но без да движиш главата си. Тя добави, че нагуалът ги накарал да забият онези колове, за да подпират на тях гърбовете си. Тя ме накара да седна върху възглавничката й и да опра гърба си на един от коловете. Каза ми, че ще ме напътства при втренчването в едно място на силата, което нагуалът имал в заоблените хълмове отвъд долината. Тя се надявала, че като се втренчвам в него, аз ще получа необходимата енергия, за да събера второто си внимание. Тя седна много близо до мен, от лявата ми страна, и започна да ми дава указания. Почти шепнейки, тя ми каза да държа клепачите си притворени и да се взирам в място, където се събират два огромни обли хълма. Там ми имало тесен, стръмен каньон с река. Тя каза, че точно това втренчване се състояло от четири отделни действия. Първото беше да използвам периферията на шапката си като козирка, за да се предпазя от прекомерния блясък на слънцето, и да позволя само минимално количество светлина да влиза в очите ми. След това да притворя клепачите си. Третата стъпка беше да задържа стабилно полуотворените си клепачи, за да поддържам постоянен поток светлина. И четвъртата стъпка беше да различа в заден план водния каньон през мрежата от светлинни нишки по ресниците ми. Отначало не можех да следвам указанията й. Слънцето беше точно над хоризонта и аз трябваше да килна глава назад. Накланях шапката си насам натам, докато успея да закрия по-голямата част от слънчевия блясък с периферията й. Това като че ли бе всичко необходимо. Веднага, щом притворих очите си, една частица светлина, която се появи сякаш от върха на шапката ми, буквално експлодира по ресниците ми, които бяха като филтър, който създаваше паяжина от светлина. Задържах клепачите си притворени и си поиграх малко с светлинната паяжина, докато успея да различа в заден план тъмните вертикални очертания на водния каньон. Тогава Ла Горда ми каза да се втренча в средата на каньона, докато открие едно много тъмно кафяво петно. Тя каза, че това било една дупка в каньона, която не била там за окото, което гледа, а само за окото, което вижда. Тя ме предупреди да упражня своя контрол, веднага щом забележа това петно, така че то да не ме притегли към себе си. Или по-точно трябваше да се стрелна към него и да се втренча в него тя предложи в момента, в който открия петното, да я натисна с рамене, за да й съобщя. Тя се плъзна, отстрани, докато се облегна на мен. Помъчих се за момент да задържа четирите действия координирани и стабилни и изведнъж едно тъмно петно се оформи в средата на каньона. Веднага забелязах, че не го виждам по начина, по който обикновено виждам. Тъмното петно беше по-скоро впечатление, нещо като зрителна измама. В момента, в който контролът ми отслабваше, той изчезваше. То беше в моето поле на възприятие, само ако държах четирите действия под контрол. Тогава си спомних, че Дон Хуан ме бе въвличал безброй пъти в подобна дейност. Той закачаше парченце плат на нисък клон на някой храст, който стратегически биваше разположен така, че да е на една линия с определено геоложко образование от планините в далечината, като например воден каньон или склон като ме караше да седя на около 15 метра от парцалчето и да се взирам през ниските клони на храста, на който то висеше, Дон Хуан създаваше особен перцептуален ефект у мен. Парцалчето, което винаги биваше един нюанс по-тъмно от геоложкото образуване, в което се взирах, отначало изглеждаше като част от това образование. Идеята беше да оставя възприятието си да играе на воля, без да го анализирам. Аз се провалях всеки път, защото бях абсолютно неспособен да се въздържам от преценка и разумът ми винаги се впускаше в разни логични размишления за техниката на моето иллюзорно възприятие. Този път не чувствах никаква необходимост да размишлявам. Лагорда не беше властна фигура, с която аз несъзнателно да имах нужда да се боря, каквато Дон Хуан очевидно е бил за мен. Тъмното петно в моето поле на възприятие стана почти черно. Облегнах се на раменете на Лагорда. За да изобщя, тя ми прошепна в ухото, че трябва да се помъча да задържа клепачите си в положението, в което са и да дишам тихо с корема си. Не бивало да оставя петното да ме притегли, а трябвало постепенно да проникна в него. Това, което трябвало да направя, било да не позволя на петното да се разрасне и изведнъж да ме погълне. В случай, че това стане, трябвало веднага да отворя очите си. Започнах да дишам, както ме бе посъветвала... И така можех да държа клепачите си, заковани безкрайно дълго на подходящия отвор. Останах в това положение доста време. После забелязах, че бях започнал да дишам нормално и това не беше нарушило възприятието ми на тъмното петно. Но изведнъж тъмното петно започна да мърда, да пулсира и преди да успея отново да задишам тихо, чернотата тръгна напред и ме обгърна. Обезумях и отворих очи. Горда каза, че съм извършвал втренчване в далечината, а за това било необходимо да дишам така, както ми била препоръчала. Тя ме насърчи да започна всичко от начало. Каза, че на гоалът ги карал да седят по цели дни, събирайки второто си внимание, като се втренчват в онова място. Той многократно ги предупреждавал за опасността да бъдат погълнати поради разтърсването, което тялото претърпява. Трябваше ми да се втренчвам около час, за да направя това, което тя бе обрисувала да се стрелна в кафявото петно и да се втренча в него означаваше, че кафявото петно в моето поле на възприятие съвсем внезапно и светля. Докато го виждах, все по-ясно осъзнах, че нещо в мен извършваше едно невъзможно действие. Почувствах, че действително напредвам към това място. От тук и усещането, което имах, че той светлява. След това бях толкова близо до него, че можех да различа отделни неща в него, като например скали и растения. Отидох дори още по-близо и можах да видя някакво особено образование на една от скалите. Приличаше на грубо издялан стол. Много ми хареса. В сравнение с него останалите скали изглеждаха избледнели и неинтересни. Не знам колко дълго съм се втренчвал в него. Можех да се съсредоточа върху всеки от детайлите му. Чувствах, че мога да се изгубя завинаги сред детайлите му, защото те нямаха край. Но нещо разсея гледката ми. Друг странен образ бе наложен върху този на скалата. А след това, още един и после още един. Раздразних се от тази интерференция. В момента в който се раздразних, осъзнах също, че Лагорда мърдаше главата ми наляво надясно изотзад. Само за няколко секунди концентрацията на моето втренчване беше изцяло разрушена. Лагорда се разсмя и каза, че разбирала защо съм карала на Гуала, така да се притеснява за мен тя самата била видяла, че се впускам извън границите си. Тя седна до мен и каза, че тя и сестричките ще да се втренчат в мястото на силата на Нагуала. След това издаде един пронизителен птичи звук. Миг по-късно сестричките излязоха от къщата и седнаха да се втренчват с нея. Тяхното майсторство да се втренчват беше очевидно. Телата им придобиха странна неподвижност. Те като че ли въобще не дишаха тяхното притихване беше така заразително, че се улових как притварям очи и се заглеждам в хълмовете. Втренчването беше истинско откровение за мен. Извършвайки го, аз бях потвърдил някои важни въпроси от учението на Дон Хуан. Ла Горде бе обрисувала задачата по определено неясен начин. Да се стрелна към него беше по-скоро заповед, отколкото описание на някакъв процес. И все пак беше описание при условие, че е изпълнено едно основно изискване. Дон Хуан бе нарекал това изискване, спиране на вътрешния диалог. От изявленията на Лагорда относно втренчването за мен, бе очевидно, че ефектът, който дон Хуан е искал да постигне, карайки ги да се втренчват, е бил да ги научи да спират вътрешния диалог. Лагорда го бе изразила като стихване на мислите. Дон Хуан ме бе учил да правя точно същото нещо, макар че ме бе карал да следвам противоположния път. Вместо да ме учи да фокусирам погледа си, както правят втрънчвачите, той ме учеше да го отварям, да раздвоявам своето осъзнаване, като не фокусирам погледа си върху нищо. Трябваше така да се каже, да опипвам с очи всичко в 180 градусовия обхват пред мен – докато държах очите си нефокусирани точно над линията на хоризонта. За мен беше много трудно да се втренчвам, защото това изискваше да преобърна онова тренирано умение. Като се опитвах да се втренчвам, все бях склонен да се отварям. Усилието да възпирам тази склонност обаче ме караше да спра мислите си. Щом веднъж бях изключил мислите си, вече не беше трудно да се втренчвам, както бе описала Лагорда. Дон Хуан бе изтъквал неведнъж, че основният елемент в неговото магиосничество е спирането на вътрешния диалог. От гледна точка на обяснението, което Лагорда ми бе дала, относно двете области на внимание, спирането на вътрешния диалог беше оперативен начин да се опише акта на освобождаване вниманието на тонала. Дон Хуан бе казал освен това, че щом веднъж спре нашият вътрешен диалог, ние спираме също и света. Това беше оперативно описание на удивителния процес на фокусиране на нашето второ внимание. Той каза, че ние държим една част от нас постоянно под ключ, защото се страхуваме от нея. И че за нашия разум тази част от нас е като лут роднина, когато държим заключен в тъмница. Тази част е по думите на Ла Горда, нашето второ внимание, и когато то най-сетне успее да се фокусира върху нещо, светът спира. Понеже ние като обикновени хора познаваме само вниманието на тунала, няма да е твърде пресилено да се каже, че щом веднъж това внимание е отстранено, светът наистина трябва да спре. Следователно, фокусирането на нашето диво, нетренирано второ внимание по необходимост е ужасяващо. Дон Хуан е бил прав, като казваше, че единственият начин да попречим на този луд роднина да избухне върху нас, е като се предпазваме със своя безкрайен вътрешен диалог. Лагорда и сестричките станаха след може би 30-минутно втренчване. Лагорда ми даде знак с глава да ги последвам. Те отидоха в кухнята. Лагорда ми посочи една пейка да седна. Тя каза, че щяла да тръгне нагоре, по пътя да посрещне хенаросите и да ги доведе тук. Излезе през входната врата. Сестричките насядаха около мен. Лидия ми предложи да отговори на всичко, което бих искал да я попитам помолих я да ми разкаже за своето втренчване в мястото на силата на Дон Хуан, но тя не ме разбра. Аз се втренчвам в далечини и в сенки, рече тя. След като станах втренчвач, нагуалът ме накара да започна всичко от начало, като този път се втренчвам в сенките на листа, растения, дървета и скали. Сега вече никога не гледам нещата. Просто гледам сенките им. Дори когато няма никаква светлина, пак има сенки, дори през нощта има сенки. И понеже съм втренчвач в сенки, аз съм също и втренчвач в далечини. Мога да се втренчвам в сенки дори в далечината. Сенките рано сутрин не казват много. Тогава сенките си почиват. Така че е безполезно да се втренчваш много рано сутрин. Около 6 сутринта сенките се събуждат, но са в най-доброто си състояние около 5 следобят. Тогава са напълно будни. Какво ти казват сенките? всичко, което искам да знам. Те ми казват разните неща с това, че са топли или студени, или като се движат, или пък с цветовете си. Още не зная всичко, което цветовете, топлината и студът означават. Нагуалът ме остави сама да го науча. Как го научаваш? В моето сънуване. Сънувачите трябва да се втренчват, за да извършват сънуване, а след това трябва да търсят сънищата си в своето втренчване. Например, на Гуалът ме караше да се втренчвам в сенките на скали. А след това в моето сънуване аз открих, че тези сенки имат светлина. Така че от тогава започнах да търся тази светлина у сенките, докато не я намерих. Втренчването и сънуването вървят заедно. Трябваше ми доста време да се втренчвам в сенки, преди да успея да задействам своето сънуване на сенки. А след това, трябваше да извърша доста сънуване и втренчване, за да успея да ги съчетая двете и действително да видя в сенките това, което виждах в моето сънуване. Разбираш ли какво искам да кажа? Всяка една от нас прави същото. Сънуването на Роза е за дърветата, защото тя е втренчвач в дървета, а на Жозефина е за облаците, защото тя е втренчвач в облаци. Те се втренчват в дървета и облаци, докато намерят съответствието на своето сънуване. Роза и Жозефина поклатиха глави в съгласие с казаното. А Ла Горда? попитах аз. Тя се втренчва в бълхи, каза Роза, и те всички се разсмяха. Ла Горда не обича да я е хапят бълхи, обясни Лидия. Тя е безформена и може да се втренчва във всичко, но отначало беше втренчвач в дъжд. А Паблито? Той се втренчва под полите на жените, отвърна Роза с безизразно лице. Те се разсмяха. Роза ме шляпна по гърба. Чувам, че понеже бил твой партньор, той приличал на теб, рече тя. Те заудряха по масата и заклатиха пейките с крака, докато се смееха. Паблито е втренчвач в скали, каза Лидия. Нестор е втренчвач в дъжд и растения, а Бениньо е втренчвач в далечини. Но не ме питай повече за втренчването, защото ще изгубя силата си, ако ти кажа още. А как Лагорда може да ми казва всичко? Лагорда се е освободила от формата си, отвърна Лидия. Когато се освободя от моята, и аз ще ти казвам всичко. Но тогава ти няма да искаш да го чуеш. Сега искаш само защото си глупав като нас. В деня, в който се освободим от формата си, ние всички ще престанем да бъдем глупави. Защо задаваш толкова много въпроси, след като знаеш всичко това? Попита Роза. Защото е като нас, рече Лидия. Той не е истински нагуал. Той все още е човек. Тя се извърна с лице към мен. За момент лицето й беше сурово, а очите – пронизващи и студени, но изражението й поумекна, когато ми заговори. «Ти и Паблито сте партньори», – рече тя. «Ти действително го харесваш, нали?» Замислих се за момент, преди да отговоря. Отвърнах и, че някак си му вярвах безрезервно. Без никаква явна причина аз изпитвах чувство на родство с него. «Ти толкова го харесваш, че чак си го объркал», – рече тя с обвинителен тон на онзи връх, откъдето скочихте, той сам е достигнал до своето второ внимание. А ти си го насилил да скочи с теб. Аз само го хванах за ръката, възпротивих се аз. Магиосниците не се хващат един друг за ръцете, рече тя. Всеки от нас е много способен. Ти нямаш нужда от никой от нас трите да ти помага. Само магиосник, който вижда и е безформен, може да помага. На онзи планински връх, откъдето скочихте, ти трябваше да тръгнеш първи. А сега Паблито е вързан за теб. Предполагам, че възнамеряваш и на нас да помогнеш по същия начин. Господи, колкото повече си мисля за теб, толкова повече те намразвам. Роза и Жозефина промърмориха нещо в съгласие. Роза стана и ме погледна с ярост в очите. Тя настоя да узнае какво възнамерявам да правя с тях. Казах, че възнамерявам да си тръгна съвсем скоро. Моето изявление изглежда ги шокира и трите заговориха едновременно. Гласът на Лидия се извиси над останалите. Тя каза, че моментът да си тръгна бил с нощи и че проклела мига, в който бях решил да остана. Жозефина започна да ми крещи разни мръсотии, усетих внезапно потръпване. Станах и им закрещях да млъкнат с глас, който не беше моят. Те ме погледнаха ужасени. Опитах се да си придам нехаен вид, но бях изплашил себе си толкова, колкото и тях. В този момент Лагорда влезе в кухнята, като че ли досега се беше крила в предната стая, в очакване да се сбием. Тя каза, че ни била предупредила всички да внимаваме да не попадаме в мрежите си един на друг. Трябваше да се разсмея на начина, по който ни се караше, сякаш бяхме деца. Тя каза, че си дължим уважение един на друг и че уважението сред войните било най-деликатен въпрос. Сестричките знаели как да се държат като войни една с друга, а също и хенаросите помежду си но когато аз съм влизал в някоя от двете групи или когато двете групи се съберат заедно, те всички пренебрегвали воинското си знание и се държели като простаци. Седнахме. Лагорда се настани до мен. След момент на пауза Лидия обясни, че се опасявала, че възнамерявам да сторя с тях същото, което съм направил с паблито. Лагорда се разсмя и каза, че никога нямало да ми позволи на помогна на коя да е от тях по този начин. Казах и, че не мога да разбера какво толкова съм направил на паблито, което е толкова грешно. Тогава не съм осъзнавал какво върша и ако Нестор не беше ми казал, аз така и никога нямаше да узная, че всъщност съм вдигнал паблито. Дори се чудех дали Нестор не преувеличава малко или пък дали не е сбъркал. Лагорда каза, че свидетелят не може така глупаво да сбърка, още по-малко да преувеличава. И че свидетелят бил най-съвършеният воин сред тях. Магиосниците не си помагат един на друг, както ти си помогнал на паблито, продължи тя. Ти си постъпил, както би постъпил един човек на улицата. Нагуалът ни е учил всички да бъдем войни. Той казваше, че воинът не изпитва състрадание към никого. За него да изпитваш състрадание означаваше, че искаш другият човек да е като теб, да е в твоето положение – и му помагаш точно с тази цел. Ти постъпи така с паблито. Най-трудното нещо на света е войнат да остави другите да бъдат самите себе си. Когато бях дебела, аз се тревожех, че Лидия и Жозефина не ядат достатъчно. Опасявах се, че ще се разболеят и ще умрат от недояждане. Правех всичко възможно да ги охраня и го правех от най-добри чувства. Безопречността на война се състои в това да остави другите да бъдат себе си, и да ги подкрепя в това, което са. Това означава, разбира се, че им вярва, че те самите могат да бъдат безупречни войни. А какво става, ако не са безупречни войни? Попитах аз. Тогава твой дълг е ти самият да си безупречен и да не казваш нито дума, отвърна тя. Нагуалът каза, че само магиосник, който вижда и е безформен, може да си позволи да помогне на когото и да било. Затова той ни помогна и ни направи това, което сме. Ти не смяташ, че можеш да обикаляш насам натам и да вдигаш хората от улицата, за да им помагаш, нали? Дон Хуан вече ме беше изправил пред дилемата, че не мога да помогна на себеподобните си по никакъв начин. Всъщност, според неговите разбирания, всяко усилие от наша страна да помогнем е тиранично действие, продиктувано единствено от собствения ни егоизъм. Един ден, когато бях с него в града, аз вдигнах един охлюв, който беше насред тротуара и внимателно го пъхнах под някакво пълзящо растение. Бях сигурен, че ако го бях оставил насред тротуара, минаващите хора рано или късно щяха да го стъпчат. Смятах, че като съм го преместил на сигурно място, го бях спасил. Дон Хуан изтъкна, че предположението ми е лекомислено, защото не съм взел под внимание две важни възможности. Едната беше, че Охлювът може би е избягвал сигурна смърт, чрез отравене под листата на пълзящото растение. А другата възможност беше охлюват да има достатъчно лична сила да прекоси тротуара. Чрез моята намеса аз не бях спасил Охлюва, а само го бях накарал да загуби това, което с толкова усилия безпечелил. Поисках, разбира се, да върна Охлюва обратно на мястото, където го бях намерил, но Дон Хуан не ми позволи. Той каза, че съдбата на Охлюва била един идиот да пресече пътя му, и да го накара да загуби инерцията си. Ако го оставя там, където съм го сложил, той може би ще е в състояние отново да събере достатъчно сила, за да отиде там, на където е бил тръгнал. Смятах, че съм разбрал идеята му. Явно съм се съгласил с него само повърхностно. Най-трудното за мен бе да оставя другите да бъдат себе си. Разказах им историята. Лагор да ме потупа по гърба. Ние всички сме доста зле, рече тя. И петимата сме едни ужасни хора, които не искат да разберат. Аз се отървах от по-голямата част от грозната си страна, но все още не от цялата. Ние сме твърде бавни и в сравнение с хенаросите сме мрачни и високомерни. Хенаросите от друга страна са всичките като хенаро. От тях има съвсем малко лошотия. Сестричките поклатиха глави в съгласие. Ти си най-отвратителният сред нас, рече ми Лидия. Не смятам, че сме чак толкова зле в сравнение с тебе. Лагорда се закикоти, и ме потупа по крака, като че ли да ми каже да се съглася с Лидия. Направих го и те всички се разсмяха като деца. Дълго време мълчахме. Сега идвам към края на това, което трябваше да ти кажа. Речела горда съвсем неочаквано. Тя ни накара да станем. Каза, че ще ли да ми покажат стойката на силата на войните толтеки. Лидия застана от дясната ми страна, с лице към мен. Тя хвана ръката ми с дясната си ръка, като опрядланта си в моята без да сплитаме пръстите си. След това уви като кука лявата си ръка, точно над лакътя ми и силно ме притисна към гърдите си. Жозефина стори абсолютно същото от лявата ми страна. Роза застана с лице пред мен, пъхна ръце под мишниците ми и, извивайки ги като куки, здраво хвана раменете ми. Лагорда застана зад мен и ме прегърна през кръста, сплитайки пръсти на пъпа ми. Всички бяхме долу-горе с еднакъв ръст и те можеха да притиснат главите си олмоята. моята. Лагорда заговори съвсем тихо зад лявото ми ухо, но достатъчно високо, за да я чуваме всички. Тя каза, че ще се опитаме да поставим нашето второ внимание на мястото на силата на Нагоала, без някой или нещо да ни подпомага. Този път нямаме учител, който да ни се притече на помощ, нито пък съюзници, които да ни пришпорват. Щяхме да стигнем там само с силата на нашето желание. Не можах да устоя да не я попитам, какво трябва да направя тя каза, че трябвало да оставя второто си внимание да се фокусира върху това, в което се бях втренчвал. Тя обясни, че особената стойка, в която бяхме застанали, била толтекска композиция на силата. В този момент аз съм бил центърът, изпояващата сила на четирите краища на света. Лидия беше изток, оръжието, което войните толтеки носеха в дясната си ръка. Роза беше север, щитът, окачен на гърдите на война. Жозефина беше запад, Спасителят на духа, който войнат носи в лявата си ръка. Алагорда беше юг, кошницата, която войнат носи на гръб и в която държи своите предмети на силата. Тя каза, че естествената позиция на всеки воин е да бъде обърнат с лице на север, тъй като трябвало да държи оръжието изток в дясната си ръка. Но посоката, в която ние трябваше да се обърнем, била юг, съвсем леко на изток. Следователно, действието на силата което на Гуалът ни завещал да извършим, било да сменим посоката. Тя ми припомни, че едно от първите неща, които на Гуалът е направил с нас, бе да извърти очите ни да гледат на юго-исток. Това бил начинът, по който той бил примамил второто ни внимание да извърши подвига, който щяхме да се опитаме да извършим и ние. Имало две възможности за този подвиг. Едната била ние всички да се завъртим на 180 градуса, за да се обърнем на юг, като използваме мен за осна въртене и по този начин да сменим основната стойност и функция на всяка от тях. Лидия ще стане Запад, Жозефина, Изток, Роза, Юг, а тя самата Север. Другата възможност била да променим посоката си и да се обърнем на Юг, но без да се завъртаме. Това било възможността на силата и тя изисквала да си сложим второто лице. Казах на Ла Горда, че не разбирам какво означава второ лице. Тя каза, че била натоварена от нагуала да се опита да събере второто внимание на всички ни в едно и че всеки воин Толтек имал две лица и гледал в две противоположни посоки. Второто лице било второто внимание. Лагорда внезапно отслаби прегръдката си. Останалите направиха същото. Тя отново седна и ми направи знак да седна до нея. Сестричките останаха прави. Лагорда ме попита дали всичко ми е ясно. Беше ми ясно и в същото време не беше. Преди да успея да формулирам някакъв въпрос, тя избърбори, че едно от последните неща, които на Гуалът и поверил да ми каже, било, че аз трябвало да променя своята посока. Като събера моето второ внимание с техните и си сложа лицето на силата, за да видя какво има зад мен. Лагорда стана и ми направи знак да я е последвам. Тя ме заведе до вратата на тяхната стая. Леко ме бутна вътре. Щом прекрачих прага, Лидия, Роза, Жозефина, и тя се присъединиха към мен в същия ред, след което Лагорда затвори вратата. В стаята беше много тъмно. Изглежда, нямаше никакви прозорци. Лагорда ме сграбчи за ръката и ме постави на мястото, което според мен бе центърът на стаята. Те ме наобиколиха. Въобще не ги виждах. Само усещах, че ме заобикалят от четирите ми страни. След известно време, очите ми свикнаха с тъмнината можах да видя, че стаята имаше два прозореца, които бяха закрити с дъски. През тях се процеждаше малко светлина и аз можех да различа всяка. След това те ме хванаха, както преди няколко минути, и в съвършена хармония склониха глави до моята. Усещах топлите им дихания от всички страни. Затворих очи, за да възстановя образа от втренчването си. Не можах да го направя. Чувствах се много изморен и ми се спеше. Очите страшно ме сърбяха исках да ги разтрия, но Лидия и Жозефина здраво държаха ръцете ми. Останахме в това положение много дълго време. Умората ми беше непоносима и накрая пропаднах. Помислих, че коленете ми са се огънали. Имах чувството, че ще се строполя на пода и моментално ще заспя там. Но нямаше пот. Всъщност, нямаше нищо под мен. Оплахата ми при осъзнаването на това беше толкова силна, че само за миг бях напълно буден, обаче някаква сила, по-мощна от оплахата ми, ме върна обратно в онова сънено състояние. Предадох се, носех се с тях като балон. Беше сякаш съм заспал и сънувам, и в този сън видях поредица от несвързани образи. Вече не бяхме в тъмнината на тяхната стая. Имаше толкова светлина, че ме заслепяваше. Понякога виждах лицето на Роза пред мен, с крайчета на очите си виждах също и лицата на Лидия и Жозефина усещах челата им плътно притиснати до ушите ми. А после образът се сменяше и вместо това виждах лицето на Ла горда пред себе си. Всеки път, когато се случеше това, тя долепеше устата си до моята и дишаше. Това изобщо не ми харесваше. Някаква сила в мен се опитваше да се освободи. Чувствах се ужасен. Опитах се да ги отблъсна всичките. Колкото по-силно се опитвах, толкова по-здраво ме държаха те. Това ме убеди, че Ла горда ме е изхитрила, и най-после ме е въвлякла в смъртна клопка. Но за разлика от другите ла, горда беше безупречен играч. Мисълта, че тя бе изиграла ролята си безупречно, ме накара да се чувствам по-добре. В един момент вече не исках да се боря повече. Стана ми любопитно за мига на моята смърт, който вярвах, че е близо, и се отпуснах. Тогава почувствах несравнима радост, някакво въодушевление, за което бях сигурен, че е предвестник на смъртта ми ако не и самата ми смърт. Придърпах Лидия и Жозефина още по-близо до мен. В този момент Лагорда беше пред лицето ми. Нямах нищо против, че диша в устата ми. Дори бях изненадан, че в същия момент спря. В мига, в който го направи, останалите също престанаха да притискат главите си моята. Те започнаха да се оглеждат и по този начин освободиха и главата ми. Можех да я движа. Лидия, Лагорда и Жозефина – бяха толкова близо до мен, че аз можех да виждам само през пролуките между главите им. Не можех да разбера къде сме. В едно бях сигурен обаче, не стояхме на земята. Бяхме във въздуха. Още едно нещо, което със сигурност знаех, беше, че бяхме сменили подредбата си. Лидия беше от лявата ми страна, а Жозефина от дясната. Лицето на Ла Горда бе плувнало в пот, а също и лицата на Лидия и Жозефина. Роза само я усещах зад себе си. Виждах ръцете й, които излизаха изпод мишниците ми и обхващаха раменете ми. Лагорда казваше нещо, което не можех да чуя. Тя изговаряше думите бавно, като че ли за да ми даде време да чета по устните й, но аз се захласнах по детайлите на устата й. В един момент усетих, че четирите ме движат. Те съзнателно ме разтърсваха. Това ме накара да обърна внимание на безгласните думи на Ла Горда. Този път ясно разчетох по устните й. Казваше ми да се обърна. Опитах се но главата ми сякаш беше застопорена. Усетих, че някой хапе устните ми. Наблюдавах Ла горда. Тя не ме хапеше, а ме гледаше, докато изричаше с устни своята заповед да си обърна главата. Докато говореше, аз усещах, че тя всъщност ближеше цялото ми лице или хапеше устните и страните ми. Лицето на Ла Горда беше някак изкривено. Изглеждаше голямо и жълтеникаво. Сметнах, че понеже цялата сцена беше жълтеникава, лицето й отразява това озарение. Почти я чувах да ми нарежда да обърна главата си. Накрая раздразнението, което ухапванията пораждаха у мен, ме накара да тръсна глава. И изведнъж, звукът от гласа на Ла Горда стана ясно доловим. Да Тя беше зад мен и ми крещеше да обърна вниманието си. Роза беше тази, която ближеше лицето ми. Отблъснах я от лицето си с чело. Роза плачеше. Лицето й беше обляно в пот. Чувах гласа на Ла Горда зад себе си. Тя каза, че съм ги изтощил, борейки се с тях, и че не знае какво да направи, за да улови нашето първоначално внимание. Сестричките с ким тяха. Мислите ми бяха кристално ясни. Логическите ми процеси обаче не бяха дедуктивни. Узнавах нещата бързо и направо и в съзнанието ми нямаше ни капка каквото и да е съмнение. Например, веднага узнах, че трябва отново да заспя и че това ще ни приземи. Но знаех също, че трябва да ги оставя да ни отнесат до тяхната къща. Аз не ставах за това. Ако въобще можех да фокусирам второто си внимание, то трябваше да е върху едно място, което Дон Хуан ми бе определил в Северно Мексико. Винаги бях успявал да си го представя в съзнанието си като нищо друго на света. Не смеех да извикам това видение. Знаех, че щяхме да свършим там. Сметнах, че трябва да кажа на Ла Горда какво знаех, но не можех да говоря и въпреки това една част от мен знаеше, че тя е разбрала. Доверих и се безрезервно и само за няколко секунди заспах. В съня си гледах кухнята в тяхната къща. Паблито, Нестор и Бениню бяха там. Изглеждаха извънредно огромни и излъчваха мека светлина. Не можех да фокусирам погледа си върху тях, защото ни разделяше стена от нещо като прозрачна пластмаса. Тогава осъзнах, че това беше все едно, че ги гледам през прозорец, докато някой облива стъклото с вода. Накрая стъклото се разби и водата ме плисна в лицето. Паблито ме обливаше с вода от една кофа. Нестор и Бенино също стояха там. Лагорда, сестричките и аз лежахме проснати на земята в двора зад къщата. Хенаросите ни обливаха с кофи вода. Скочих. Или студената вода, или на обикновеното изживяване, което току-що бях имал, ме бе оживило. Лагорда и сестричките си облякоха сухи дрехи, които сигурно хенаросите бяха изнесли на слънце. Моите дрехи също бяха внимателно подредени по земята. Преоблякох се без да кажа дума. Изживях онова особено чувство, което изглежда следва фокусирането на второто внимание. Не можех да говоря, или по-скоро можех да говоря, но не исках. Стомахът ми беше разстроен. Ла Горда, изглежда, усети това и нежно ме придърпа към мястото зад оградата. Прилуша ми. Лагорда и сестричките се чувстваха по същия начин. Върнах се при кухнята и си измих лицето. Студената вода, като че ли възвърна остротата на сетивата ми. Паблито, Нестор и Бениньо бяха насядали около масата. Паблито бе донесъл своя стол. Той стана и се здрави с мен. След това Нестор и Бениньо сториха същото. Лагорда и сестричките се присъединиха към нас. Изглежда ми имаше нещо. Ушите ми бучаха. Виеше ми се свят. Жозефина стана и се хвана за Роза, за да не падне. Извърнах се към лагорда да я попитам какво да правя. Лидия се свличаше назад от пейката. Подхванах я, но тежестта й ме повлече и аз паднах заедно с нея. Сигурно съм припаднал. Събудих се внезапно. Лежах върху един сламеник в предната стая. Лидия, Роза и Жозефина лежаха до мен и спяха дълбоко. Трябваше да използя по тях, за да стана. Побутнах ги, но те не се събудиха. Отидох в кухнята. Лагорда седеше с хенаросите на масата. Добре дошъл обратно, рече Паблито. Той добави, че Лагорда се била събудила преди малко. Почувствах, че отново съм си същия. Бях гладен. Лагорда ми даде една паница с храна. Тя каза, че те вече били и яли. След като се нахраних, се почувствах идеално във всяко отношение, с изключение на това, че не можех да мисля по обичайния си начин мислите ми бяха ужасно стихнали. Не ми харесваше това състояние. Тогава забелязах, че бе късен следобед. Внезапно ми се прииска да тъпча на едно място с лице към слънцето, както Дон Хуан често ме караше да правя. Станах и Лагорда тръгна с мен. Очевидно и на нея и бе хрумнала същата идея. От разтъпкването се изпотих. Задъхах се много бързо и се върнах на масата. Лагорда ме последва. Отново седнахме. Хенаросите ни гледаха. Лагорда ми подаде бележника. Този нагуал тук се обърка и се загубихме, рече Лагорда. В момента в който тя проговори, усетих в себе си някакво извънредно странно избухване. Мислите ми се върнаха при мен като лавина. Сигурно е настъпила промяна в изражението на лицето ми, защото Паблито ме прегърна. А след това същото сториха и Нестор, и Бениньо. Нагуалът ще живее, рече Паблито високо. Лагорда също изглеждаше доволна. Тя избърса челото си с жест на облегчение. Тя каза, че едва не съм ги убил и себе си в това число, с моята ужасна склонност да се глезя. Фокусирането на второто внимание не е шега работа, каза Нестор. Какво се случи с нас, горда? попитах аз. Изгубихме се, рече тя. Ти започна да се отдаваш на своя страх и ние се изгубихме в тази необятност. Вече не можехме да фокусираме нашето внимание на тунала. Но успяхме да свържем нашето второ внимание с твоето и сега ти имаш две лица. В този момент Лидия, Роза и Жозефина влязоха в кухнята. Те се усмихваха и изглеждаха свежи и жизнени, както винаги. Сипаха си по малко храна. Седнаха и никой не продума, докато те ядяха. В момента, в който последната свърши с яденето, Ла Горда подхвана темата от там, където я е бе прекъснала. Сега ти си воин с две лица, продължи тя. Нагуалът каза, че всички ние трябва да имаме по две лица, за да се справяме добре и с двете внимания. Той и Хенаро ни помогнаха да съберем второто си внимание и ни обърнаха така, че да сме с лице към две посоки, но на теб не са ти помогнали, защото за да бъдеш истински нагуал, ти трябва да заслужиш своята сила съвсем сам. Ти все още си далеко от това, но може да се каже, че сега вървиш изправен, вместо да пълзиш а когато възвърнеш цялостността си и се освободиш от формата си, ще се плъзгаш. Бенино направи жест с ръка, наподобявайки самолет в полет, и имитира рева на двигателя с гърмящия си глас. Звукът беше наистина оглушителен. Всички се разсмяха. Сестричките изглеждаха възхитени. До тогава не бях осъзнал напълно, че е късен следобед. Споделих с Горда, че сигурно сме спали с часове, защото влязохме в стаята им преди обяд. Тя каза, че съвсем не сме спали дълго, а през по-голямата част от времето сме били изгубени в другия свят и че хенаросите истински се били оплашили и отчаяли, защото нищо не можели да направят, за да ни върнат обратно. Извърнах се към Нестор и го попитах какво всъщност бяха направили или видели, докато нас ни нямаше. Той се вгледа в мен за момент, преди да отговори. Донесохме доста вода на двора, рече той, посочвайки няколко празни варела. След това вие всички се дотътрихте в двора, и ние ви заляхме с вода. Това е. От стаята ли дойдохме, попитах глас. Бенинио шумно се разсмя. Нестор погледна Лагорда, като че ли искаше разрешение или съвет. От стаята ли дойдохме? Попита Горда. Не, отвърна Нестор. Лагорда изглежда, беше също толкова нетърпелива да узнае, колкото и аз, и това ме обезпокои. Тя дори подкани Нестор да говори. Дойдохте от никъде рече Нестор. И трябва да ви кажа, беше страшно. Всичките бяхте като мъгла. Паблито пръв ви видя. Може и от доста време да сте били в двора, но не знаехме къде да гледаме за вас. След това Паблито извика и ние всички ви видяхме. Никога не бяхме виждали подобно нещо. Как изглеждахме? Попитах аз. Хенаросите се спогледаха. Настъпи непоносима продължителна тишина. Сестричките се бяха вторачили в Нестор с отворени усти. Бяхте като частици мъгла, уловени в паежина, рече Нестор. Когато ви заляхме с вода, отново станахте цели. Исках той да продължи да говори, но Ла Горда каза, че ни оставало съвсем малко време, защото аз трябвало да тръгна в края на деня, а тя все още имала да ми казва някои неща. Хенаросите станаха и се ръкуваха с сестричките и Ла Горда. Те ме прегърнаха и ми казаха, че им трябвали само няколко дни, за да се приготвят да заминат паблито на рами стола си, обърнат наопаки. Жозефина изтича до печката, взе един вързоп, който бяха донесли от къщата на Доня Соледат, и го сложи между краката на паблитовия стол, от който ставаше идеално средство за пренасяне на вещи. Понеже си отиваш в къщи, вземи и това, рече тя, това все пак си е твое. Паблито свира мена и понамести стола, за да балансира товара си. Нестор направи знак на Бенинио да вземе вързопа, но паблито не му позволи. Всичко е наред, рече той. С него или без него ще си остана същия глупак, докато нося този проклет стол. А защо го носиш, паблито? попитах аз. Трябва да съхранявам силите си, отвърна той. Не мога да ходя насам натам и да сядам върху всичко. Откъде да знам, кое влечу го, е седяло там преди мен. Той се закиска и вързопът подскача от тресенето на раменете му. След като хенаросите заминаха. Лагор да ми обясни, че Паблито започнал на си връзка с стола, за да дразни Лидия. Не искал да сяда там, където тя е сядала, но се увлякал и тъй като обичал да се отдава на прищевките си, вече не сядал никъде другаде, освен върху своя стол. В състояние е да го носи цял живот. Каза ми Лагорда много уверено. Той е почти толкова твърдоглав, колкото и ти. Той е твоят партньор. Ти ще носиш цял живот своя бележник. А той своя стол. Каква е разликата? И двамата си угаждате повече от всички нас. Сестричките ме наобиколиха и се разсмяха, потупвайки ме по гърба. Много е трудно да се проникне в нашето второ внимание, продължила горда. А да го управляваш, когато си угаждаш, както ти правиш, е дори още по-трудно. Нагуалът каза, че ти би трябвало да знаеш по-добре от всяка от нас, колко трудно е това управление. С неговите растения на силата ти си се научил да достигаш много далеч в онзи друг свят. Затова днес ни притегли така силно, че едва не умряхме. Ние искахме да съберем второто си внимание върху мястото на Нагуала. А ти ни потопи в нещо, което не познаваме. Ние сме готови за това. А ти не си. Новината не е твоя. Растенията на силата са те направили такъв. Нагуалът беше прав. Ние всички трябва да ти помагаме да удържаш второто си внимание. А ти трябва да помагаш на всички ни да тласкаме нашето. Твоето второ внимание може да отива много далеч, но нямаш никакъв контрол над него. Нашето може да отива на съвсем малки разстояния, но ние имаме пълен контрол над него. Лагорда и сестричките ми разказаха една след друга. Колко страшно било изживяването да си изгубен в другия свят. Нагуалът ми каза, продължила горда, че когато той събирал второто ти внимание със своя дим, ти си го фокусирал върху един комар и след това комарчето станало за теб пазителят на другия свят. Казах и, че това е вярно. По нейна молба им разказах преживяването, на което дон Хуан ме бе подложил. С помощта на неговата смес за пушене, аз бях възприел един комар като 30-метрово, ужасяващо чудовище, което се движеше с невероятна скорост и пъргавина. Грозотата на тази твар беше отвратителна и въпреки това имаше някакво страховито величие в нея. Това изживяване също по никакъв начин не се вместваше в моята схема за нещата. Единствената опорна точка за разума ми бе моята дълбоко вкоренена убеденост, че едно от въздействията на психотропната смес за пушене е да ме доведе до състояние да халюцинирам размерите на комарчето. Представих им, особено на Ла Горда, моето логично-причинно-следствено обяснение на случилото се. Те се разсмяха. Няма халюцинации, рече Ла Горда твърдо. Ако човек изведнъж вижда нещо различно, нещо, което го е нямало преди, това е защото второто внимание на този човек се е събрало и той го фокусира върху нещо. А това второ внимание може да бъде събрано от различни неща от алкохол, или може би лудост, или пък от сместа за пушене на Нагуала. Ти си видял един комар, и за теб той е станал пазителят на другия свят. А знаеш ли какво всъщност е този друг свят? Този друг свят е светът на нашето второ внимание. Нагоалът е сметнал, че може би твоето второ внимание е достатъчно силно да преодолее пазителя и да влезе в този свят но то не е било. Ако е било, ти си можел да отидеш в този друг свят и никога да не се върнеш. Нагуалът ми каза, че той бил готов да те последва, но пазителят не те пуснал да минеш и едва не те убил. Нагуалът трябвало да спре да те кара да фокусираш второто си внимание чрез неговите растения на силата, защото ти си можел да го фокусираш само върху страховитата страна на нещата. Вместо това те накарал да сънуваш, така че да го събираш по друг начин. Но той бил сигурен, че и сънуването ти ще е страховито. Нищо не можел да направи. Ти си вървял по собствените му стъпки, а той имаше страховита, ужасна страна. Никой не проговори, като че ли те всички бяха погълнати от спомените си. Лагорда каза, че на гуалът ми бил посочил веднъж една особена червена боболечка в планините на своята родина. Попитаме дали си спомням този случай. Помнех го. Преди години Дон Хуан, ме бе завел в една непозната за мен област в планините на северно Мексико. Изключително грижливо той ми бе показал някакви тумбести боболечки с размерите на Божа кравичка. Гърбовете им бяха брилянтно червени. Поисках да залегна на земята и да ги разгледам отблизо, но той не ми позволи. Каза ми да ги наблюдавам, без да се взирам в тях, докато запомня формата им, защото трябвало да ги запомня завинаги. След това той обясни някои сложни подробности от поведението им, които прозвучаха като метафора. Той ми разказваше за произволното значение на най-ценните ни нрави и обичаи. Той изтъкна някои нрави, присъщи уш на тези боболечки и ги противопостави на нашите. От сравнението значението на нашите убеждения изглеждаше смешно. Тък му преди той и Хенаро да заминат, продължила горда. Нагуалът ме заведе на това място в планините, където живеят тези малки буболечки. Аз вече бях ходила там веднъж, както и всички останали. Нагуалът се бе погрижил всеки от нас да опознае тези дребни твари, макар че никога не ни позволи да се втренчваме в тях. Докато бях там с него, той ми каза какво да правя с теб и какво трябва да ти кажа. Вече ти казах повече от това, което ми бе заръчал да ти кажа, с изключение на едно последно нещо. То е свързано с това, за което разпитваш всички. Къде са Нагуалът и Хенаро? Сега ще ти кажа точно къде са. Нагуалът каза, че ти ще разбереш това по-добре от всеки от нас. Никой от нас не е виждал Пазителя. Никой от нас не е бил в онзи жълто-зелен свят, където живее той. Ти си единственият от нас, който е бил там. Нагуалът каза, че те е последвал в този свят, когато си фокусирал второто си внимание върху Пазителя. Той възнамерявал да отиде там с теб, може би завинаги, ако си бил достатъчно силен, за да минеш. Това било когато за пръв път разбрал за света на онези малки червени боболечки. Той каза, че техният свят бил най-прекрасното и съвършено нещо, което човек може да си представи. Затова, когато настъпи часът той и Хенаро да напуснат този свят, те събраха цялото си второ внимание и го фокусираха върху онзи свят. След това Нагуалът отвори процепа, както сам си видял, и те се провряха през него в онзи свят, където ни очакват един ден да се присъединим към тях. Нагуалът и Хенаро обичаха красотата. Те отидоха там за свое собствено удоволствие. Тя ме погледна. Нямах какво да кажа. Беше права като казваше, че силата трябва да определи точния момент на нейните разкрития, за да имат те ефект. Изпитвах мъка, която не можех да изразя. Сякаш исках да заплача, а не бях тъжен или в меланхолия. Купнеех за нещо неизразимо, но този купнеж не беше мой. Подобно на толкова много чувства и усещания, които бях имал, откакто пристигнах, той ми беше чушт. Минаха ми през ума твърденията на Нестор за Елихио. Споделих с Лагорда какво бе казал той и тя ме помоли да разкажа виденията си по време на моето пътуване между тунала и нагуала, което бях извършил при скачането в бездната. Когато свърших, те всички изглеждаха оплашени. Лагорда веднага отдели моето видение на купола. Нагуалът ни каза, че един ден второто ни внимание ще се фокусира върху този купол, рече тя. В този ден ние целите ще бъдем второ внимание, точно както са нагуалът и Хенаро. И в този ден ще се присъединим към тях. Да не искаш да кажеш горда, че ще заминем така, както сме? Попитах аз. Да, ще заминем така, както сме. Тялото е първото внимание на тунала. Когато то стане второ внимание, то просто отива в другия свят. Скачането в бездната е събрало цялото ти второ внимание, обаче само за известно време. А Елихю е бил по-силен и второто му внимание е било фиксирано от този скок. Това е което се е случило с него, а иначе беше като всички нас, но няма начин да разберем къде е. Дори и нагуалът не знае. И ако въобще е някъде, то е в този купол. Или пък прескача от едно видение в друго, може би завинаги. Лагорда каза, че в моето пътуване между тунала и нагуала, аз съм потвърдил в голяма степен възможността цялото ни същество да става само второ внимание и в много по-малка степен. Когато съм станал причина всички да се изгубим в света на това внимание по-рано този ден. А също и когато тя ни пренесе на около километър, за да избягаме от съюзниците. Тя добави, че проблемът, който нагуалът ни оставил като предизвикателство, бил дали ще бъдем способни, или не, да развием нашата воля, или силата на нашето второ внимание да се съсредоточаваме върху всичко, което искаме. Известно време мълчахме. Изглежда беше време да тръгвам, но не можех да помръдна. Мисълта за съдбата на Елихио ме беше парализирала. Независимо дали бе успял да стигне до купола на нашата среща, или бе останал да виси някъде из необятността, представата за неговото пътуване бе владяваща. Не ми костваше никакви усилия да си го представя защото имах опита от собственото си пътуване. Другият свят, за който Дон Хуан бе говорил практически от самото начало, винаги бе бил една метафора, някакъв неясен начин да се назове определено изкривяване на възприятието или в най-добрия случай начин да се обрисува някакво неопределимо състояние на съществуваме. И макар Дон Хуан да ми бе представил неописуеми неща от света, не можех да смятам моето преживяване за нещо повече от игра на възприятието, от нещо като насочен мираж, който той успяваше да създаде у мен или посредством психотропни растения, или чрез средства, за които нямах логично обяснение. Всеки път, когато се случеше това, аз се бях защитавал с мисълта, че единството на моето аз, което знаех и познавах, бе само временно нарушено. Неминуемо, веднага щом това единство се възстановеше – Светът отново ставаше светилището за моето неприкосновено логично аз. Обхватът, който Лагорда отвори с разкритията си, беше ужасяващ. Тя стана и ме издърпа от пейката. Каза, че трябва да тръгна преди да се е здрачило. Всички ме изпратиха до колата и се сбогуваха с мен. Лагорда ми даде една последна заповед. Тя ми каза, че като се върна, трябва да отида направо в къщата на хенаросите. Не искаме да те видим преди да знаеш какво да правиш рече тя с лъчезарна усмивка. Но не се бави много. Сестричките кимнаха. Тези планини няма да ни позволят да останем тук още дълго, рече тя, и с леко движение на брадичката посочи зловещите, ерозирали хълмове отвъд долината. Зададох и един последен въпрос. Поисках да узная дали има някаква представа къде ще отидат на Гуала Тихенаро, след като осъществим нашата среща. Тя погледна към небето, вдигна ръце, и направи неописуем жест с тях, за да покаже, че няма граници тази необятност.